И Павлов най-подробно й обясни къде и при кого да подаде заявление, че гражданката Стрелникова и има желание да се кандидатира за депутат в Държавната дума, предложи и да реши в кой от пет възможни избирателни окръга ще се кандидатира, включително един в Москва, обеща, че ще й бъде осигурена подписка с необходимия брой гласове, за да бъде приета нейната кандидатура, и че за предизборната кампания по радиото, телевизията и вестниците тя няма да плаща от джоба си. Накрая и каза, че пак ще работи в Централния съвет на профсъюзите, но на друга длъжност. И каква? Поинтересува се Лариса. Завеждаща социалния отдел. С двойно по-висока заплата. Лариса сякаш не чу последните думи и продължи бавно да отпива вино от високия бокал. Е, съгласна ли си? Много проточи вербовката, драги ми полковник. Ти вече знаеш. След продължително мълчание замислено попита Павлов. Вероятно си забравил, че съм дъщеря на генерал от КГБ, макар и той да е в оставка. Висок старт, моите поздравления. Закъснях ли? Няма значение. Вади хартийката да я подпиша. С това ще поизчакаме. Правилно, и така може, свираме не Лариса. Заплатата си е заплата, но мен ме интересува характерът на самата работа. Разбира се, завеждащият отдел е важна фигура и ще трябва да се занимаваш с социалните въпроси на столичните профсъюзи. Но не само това. В нашите върхове решиха, че в сравнение с всички други твоята кандидатура е най-подходяща за лидер на общоруското женско движение. Ти си вече по върховете, Павлов. Не дай така, Лариса, строго каза той. Гласуват и се доверие, възлагат се надежди и си длъжна да ги оправдаеш. Извинявай. Виж колко много движения, партии и какви ли несбирщини се пръкнаха в Русия. И всички искат нещо, настояват, стремят се да постигнат своето. Искат да докопат коматчето, но предпочитат да е с масло и черен хайвер. Както казваше старата ми бавачка баба Груша, царство и небесно, не ме учи как да живея. По-добре ми кажи, Толя, с какви пари ще създадем това женско движение, и то общо руско? Пари ще има. За първи път Лариса го нарече с умалително име и това не обягна от вниманието му. Държавата няма да даде и копейка, продължи Лариса, а ще трябва да се покриват маса разходи, щом като движението е общо руско. Чакай, не ме прекъсвай. Знам какво искаш да кажеш. Любопитен съм. Ако държавата няма пари или дори да ги има, не е съгласна да финансира поредното някакво си движение, то изниква въпросът, кой би имал изгодата да направи това. Ще имат интерес разните му там бизнесмени, търговски банки, съвместни фирми, с една дума, всички новобогаташи. И защо? Защото движението може да стане параван, зад който да си въртят сделките необезпокоявано. Но сделките им, както ти е добре известно, намирисват или по-скоро вонят на грабеж. Вече пресилваш нещата, Ларочка, възрази Павлов. Ларочка. Очудено вдигна вежди Лариса. Но ти ме нарече Толя. Така ли? Не си спомням. Пресилваш, повтори Павлов. Страната се обърна или по-точно я обърнаха на 180 градуса. Напред към капитализма. Даваш част на собственост, земя на помещиците, възможност на всеки го да забогатее. Никога не съм виждала черно на бяло такива закони. Законите може изобщо да не са черно на бяло, но действителността е такава. Държавата не може да съществува без закони. Значи ще се появят и закони. Не се доизказах, върна се на мисълта си Лариса. Ти каза, че ще има пари, нали така? Вече ги има. И източниците им са онези, за които говорих. Да, решително потвърди Павлов. Е, сега вече разговорът става по-сериозен, удовлетворено въздъхна Лариса. Няма нужда да ти обяснявам, че който плаща, той поръчва музиката. И рано или късно ще ни бъде представена сметката. Но ние трябва, длъжни сме да предотвратим всякакви претенции. И как? Като създадем собствени търговски структури, своя банка, като се здобием с недвижими имоти и земя както в Москва, така и в други области. И моля те, откажи се от мерака да говориш за чисти пари. Работа ще ни свършат мръсните пари. Много си откровена с мен. Значи му е дошло времето. И каква е крайната ти цел? Богатство, власт, свобода на духа. Очевидно съм те подценявал, след кратко мълчание промълви Павлов. Ти си не само умна, но и опасна жена. И себе си подценяваш.
Не те разбирам добре. Харесва ти ролята на руски Джеймс Бонд, но не можеш да я играеш. Русия не е Западът. Тук важат други житейски закони. И това ли е казвала старата ти бавачка, дето не искала да я учат как да живее? Широко се усмихна Павлов. Не се обиждай. Знаеш ли, може би цял живот съм чакала подобен разговор. И за мен е много интересен. Виждаш ли, помежду ни вече се появиха допирни точки. Познай коя от прочутите жени е мой кумир. Сега просто не знам какво да отговоря. Коя? Може би Терешкова? Пфу! Изпръхтя Лариса. Мата Хари. Тя е била необикновена жена, изключително красива, независима и умна. Работила е за 3 разузнавания едновременно и нито веднъж не се е издънила. Забравяш, че не е живяла дълго, напомни Павлов. Нима това е важно. А ние колко ще живеем? В Русия е такава бъркотия, че всичко може да се случи. Да пинем тогава още една бутилка, предложи Анатолий. Ами добре, а после, то се знае, ще идем у вас, въздъхна Лариса. Утрото е по-мъдро от вечерта. Тая нощ тя не се прибра в къщи, а на сутринта започна да си събира багажа. Пьотър Иванович обикаляше из стаята и размахвайки ръце, говореше нещо, отначало с заплашителен тон, после се умърлуши, разплака се, падна на колене. Чао, пти Бурдуков, спокойно, дори ласкаво се сбогува Лариса. Аз си отивам. Завинаги. Какъв пти Бурдуков? Въпреки унизителното си положение се очуди академикът. Чети Юфи Петров, иронично го посъветва тя, отправяйки се към вратата. От прозореца Пьотър Иванович видя как високият, елегантно облечен мъж взе куфъра от ръцете на жена му, отвори вратата, после седна на волана и колата потегли. Още от самото начало всичко около създаването на движението прогресивни жени започна да се урежда бързо и лесно. Намериха се пари, както обеща Павлов, създадоха филиали в големите градове, издействаха си парцели земя в близкото Подмосковие, закупиха недвижими имоти в столицата, сред които сгради, определени за събаряне или реставрация, набраха щат. На едно от събранията за лидер на движението единодушно беше избрана Лариса Ивановна Стрелникова и в Държавната дума тя влезе вече като изявен политик. Първия си рушвет от 100 000 долара Лариса получи след един разговор с Анатолий Павлов. Той настоятелно я посъветва да предостави на съвместната руско-американска строителна фирма Феникс малък парцел в района на Садово е колцо, който по документи се водеше за собственост на женското движение. В плановете си прогресивни жени предвиждаше да реставрира стари сгради за жилище на московчани, както и да ги дава под наем за административни помещения, но тонът на Павлов бе толкова категоричен, че Лариса нищо не можа да възрази. Изобщо Анатолий чувствително се бе променил и макар че продължаваше да се държи все така приветливо и деликатно, винаги получаваше от Лариса онова, което искаше. Например, под шапката на движението работеха вече няколко търговски банки, които разширяваха сферата на своето влияние и изместваха на втори план търговските структури на самото движение, а те все пак бяха създадени по настояване на лидерката и криволяво покриваха разходите. Лариса вече съжаляваше, че в клуба на писателите бе споделила плановете си, но по-късно разбра, че не това е причината. Зад гърба на полковник Павлов стоеше могъща сила, чието глобални амбиции далеч надминаваха амбициите на депутатката от Държавната дума. И Лариса се примири. С какъвто се събереш, такъв ставаш, реши тя. Получаването на рушвета стана далнично, просто и дори скучно. В кабинета на Лариса влезе закръглен набит мъж, представи се за заместник генералния директор на фирмата Ефи Маронович Фишкини и подаде документа за прехвърляне на собствеността. Лариса подписа. Фишкин най-учтиво се сбогува и си отиде, като забрави на бюрото и тънко дипломатическо куфърче, в което имаше пари, френски парфюм и златен пръстен с диамант в изящна кутийка. След визитата на Фишкин управлението изцяло мина в ръцете на Павлов. Двамата с Лариса отдавна имаха любовна връзка и вече бяха почнали да си дотягат. Един ден Павлов директно и каза. Ларочка, защо не ме смениш с някой друг мъж? Нима ще се намери на света мъж като тебе. Опита да се пошегува тя, но той не прие шегата. Трябва, скъпа, трябва. Например, Ясински, Егоров, Борисов. Не са ли достойни за вниманието ти? Мъже на място, можеш да избираш, когато пожелаеш? Да, известни личности. И всички, сякаш по поръчка, са все лидери на демократически партии.
Така е, в момента ни интересуват именно лидерите на демократическите партии. Демокрацията е нещо хубаво, но най-добре е да бъде в определени норми. Не би било зле да се сближиш с заместниците на тези лидери. Обикновено вождовете използват техните идеи. И какво, да спя с всички тях? В това отношение си много далеч от Мата Хари. Какво ти е, Ларочка? Ти плачеш? Лариса не плачеше, тя ридаеше. Павло видимо се обърка. Но аз се пошегувах, скъпа. Пошегувах се. Ама наистина, защо са тия сълзи? Риданията спряха така внезапно, както и започнаха. Ще имаш информация, проговори младата жена. Майната и на тая информация, дяволите да я вземат. Обещавам ти. И без да се налага да минавам през леглото на когото и да било. Но ти обичаш ли ме, Лара? Най-после схвана Анатолий. Не, сухо отговори тя. След няколко дни Лариса погреба баща си. Внезапно бе починал от инфаркт. Майка й отиде да живее във вилата, а Лариса се премести в апартамента на родителите си. Любовната връзка между Павлов и Лариса започна да линее и накрая съвсем прекъсна. Останаха само деловите отношения и това, колкото и странно да звучи, повлия положително върху дейността на организацията. И в търговските структури се вляха огромни инвестиции, движението най-после си създаде собствена банка, чрез която получи дялово участие и акции в няколко големи предприятия. Но и пришълците разгърнаха широка дейност. Сега вече Лариса нямаше никаква представа какво се върши под шапката на движението Прогресивни жени, но беше сигурна, че се въртят големи далавери. След година Павлов и съобщи, че на името на госпожа Стрелникова е внесен в една швейцарска банка първият милион долари. Андрей Василиев пристигна с такси, плати на шофьора и тръгна към градинската врата на вилата, която така добре помнеше от дете. Напипа бутона на звънеца, същия, с нащърбеното ръбче, и го натисна. Ключалката изштрака, вратата се отвори. Лариса стоеше на площадката пред къщата. Беше в бяла рокля, с ярко-червена роза на гърдите и с бели обувки. Очите й блестяха, изглеждаше удивително млада и Андрей си спомни, че именно така бе облечена на абитуриентския им бал. Много си възмъжал, Андрюша, усмихнато го посрещна тя. В смисъл, че съм остарял. Не, възмъжал. Имаш вид на истински джентълмен. Лариса лекичко се притисна до него с високата си твърда гръд и го целуна по бузата. Помниш ли? Врътна се тя на токчетата си. Да, беше със същата рокля на абитуриентската вечер. Точно така. Исках да ти направя впечатление. За да си ме спомниш точно такава, каквато бях по-рано. Но ти си все същата, изобщо не си се променила. Ела да идем при мама, искаше да те види. В стаята на Людмила Василиевна се задържаха малко и след като изслушаха сълзливите спомени, оплакванията от най-различни болешки и възхищението от цветущия вид на Андрей, отидоха в трапезарията и седнаха до красиво подредената маса. Какво пиеш? Водка. Чудесно. Аз обичам вино, но с тебе ще пия водка. Но защо? Възрази Андрей. Ако е само заради мен, не си заслужава. Охо, възкликна мислено Лариса, не само че си възмъжал, но и си добил характер. Какво пък, ще приемем твоя тон. Смяташ, че не си достоен за моята компания? Нищо подобно не смятам, спокойно, дори равнодушно я увери Андрей. В такъв случай да пием водка на равни начала, усмихна се Лариса, но усмивката излезе малко пресилена. За срещата. С удоволствие. След няколко чашки разговорът потръгна. Спомниха си разни смешни случки от студентския живот, за някои приятели от училище и университета, за Валерка Саргачов. Как е, къде е той? Беше в Афганистан, сега е в Чечня. Подполковник, командир на бойна част. Боже, защо така прекъснахме връзката помежду си? Да пием за Валерка. Дано се върне жив и здрав. Женен ли е? Разведе се. Има ли деца? Една дъщеря. И жена му, естествено, се е омъжила повторно. Да, за Пашка Рижов, полиглота. Помниш ли го Пашка? Помня всичките си ухажори. Много момчета те ухажваха, сериозно каза Андрей. Включително и ти. Аз никога не съм те ухажвал като другите, аз те обичах. А сега? Да пием за Валера, след кратко мълчание предложи Андрей и на един дъх изпи водката си. Пушиш ли? Пуша. А ти? Гледам да се въздържам, но не се получава.
Запалиха и известно време пушиха мълчаливо, като се поглеждаха един друг. Какво каза Павлов за рибата, мислеше Лариса. Биеш с дървен чук по леда, грабваш я с сака и я мяташ на брега. Време е да действам. Наливай. Весело възкликна тя. Искам да вдигна тост. Андрей напълни чашите и спокойно попита. За краля на казината. Лариса трепна от изненада и разплиска водка върху белоснежната покривка, но бързо се овладя. Да, за краля на казината, потвърди тя. С удоволствие. Яш, за да не те хване алкохолът. Мен не ме хваща, особено пък в присъствието на жена. Виждам пред себе си вече зрял мъж, а не по-раншния хлапак. Правилно. Андрей поразклати чашата в тънките си нервни пръсти, гледайки как се полюшва недопитата водка, после вдигна очи към Лариса. Измъчвате въпросът как отгатнах, нали? И не, и да. Хубав отговор. Не, защото не всичко знаеш за мен, макар и, струва ми се, знаеш доста. А да. Е, защото те гризе любопитство. Питай, ще ти отговоря. Не беше трудно да отгатнеш. Та аз не съм ти се обаждала цели 10 години. Значи не съм имала нужда от тебе. Това първо. Телефонирах ти във вилата на номер, който не е обявен и никой не го знае. При твоето положение. Никой, повтори младата жена, освен хората, за които не е тайна. Това второ. И трето, ти водиш живот, свързан с много рискове, станал си предпазлив, пресмяташ най-различните възможности. С една дума, третата причина е твоят математически ум. Точно така. Си астейт ловай, разсмя се Андрей. Но за любопитството не си прав. Аз изобщо не съм любопитна. Да пием за тебе, Лариса. Изчакай малко. Сега се връщам. Тя влезе в спалнята, разтвори гардероба, избра си един строг сив костюм, преоблече се и се върна в трапезарията. Сега виждаш пред себе си депутата от Държавната дума, лидера на едно от най-големите движения в Русия, госпожа Стрелникова. Весело обяви Лариса. Вече можем да пием. За вас, госпожо Стрелникова. Стана и галантно се поклони Андрей. Известно време продължиха в същия шеговит тон, подмятайки си остроумия, а после Лариса рязко смени темата. С охрана ли си? Едва се откачих. Оставих колата пред една позната сграда, влязох във входа, минах отзад през двора, хванах такси и дим да ме няма. И колата, дим да я няма. Ами, тя отдавна вече е прибрана в гаража. Ясно. Алберт Георгиевич е строг шеф, здраво държи юздите на своите хора. Андрей запали цигара, мълчаливо си наля водка, отпи, после дълго гледа Лариса в очите и накрая попита. Всички ли в думата са такива? Какви? Като тебе. Аз каква съм? Не зная. За всичките не мога да кажа нищо. Наличо, не съм любопитна. А за себе си. Дай една цигара. Благодаря. А за себе си ще ти разкажа. Слушай и не ме прекъсвай. Лариса дълбоко дръпна няколко пъти подред, после смачка цигарата в пепелника. Хората идват на власт по различни пътища, подхвана тя и леко се усмихна при мисълта, че използва думите на Павлов. Да, по различни, повтори и замълча. Андрей тутък си долови напрежението, което се излъчваше от цялата й фигура, от втренчените, сякаш загледани навътре в душата и очи, видя дълбоката бръчка на челото и неочаквано изпита остра жалост към тази жена, пробуди се старата му любов към нея, та нали тя беше първата жена в живота му. И почти осезателно си спомни онази нощ, когато безсилно плачеше заради своята непохватност, а тя нежно го утешаваше и галеше, търпеливо чакайки да се успокои. И всичко се оправи, беше удивително, прекрасно, призори двамата лежаха изтощени от ласки, а той се чувстваше вече мъж. Лариса, поткани я Андрей. Ах, тая водка! Почти извика тя, като ядно тръсна глава. Започни от мен, предложи той. Така ще ти е по-лесно. Добре, ти си в опасност, Андрей Андреевич. Днес трябва да вземеш решение, от което ще зависи по-нататъшният ти живот. Малко знам за тебе, но е достатъчно, за да си направя такъв извод. И откъде идва заплахата? Кой е най-опасен в този свят? Хората. Именно от тях идва заплахата. Започва голяма борба, в която ти си наградата за победителя. Кой не би желал да си има дойна крава, даваща не мляко, а твърде ценни зелени хартийки? ФСБ. Защо реши така? Попита Лариса. И кой ти е казал подобна глупост? Городецки.
Тя изказа това предположение спонтанно, но по очите на Андрей, в които за секунда се мярна смущение, разбра, че е познала. Но и Андрей си даде сметка, че е допуснал грешка и бързо се окопити. Ами аз имам очи, глава, интуиция. Нали за това съм крал, подсмихна се той. Е, да предположим, че интуицията изобщо не е решаваща в твоята работа, бавно продължи Лариса. Но виж, главата. Твоят метод на игра се базира на точни математически изчисления. И е почти съвършен, без засечки. Дори един мой познат те нарече извънземен. Гледал е моята игра. Заинтригува се Андрей. За това не ми е казвал, пък аз не съм го питала. Жалко. Да не е седял с мен на една маса. Неочаквано Лариса си помисли дали да не му покаже снимката на Павлов, и без друго рано или късно двамата ще се запознаят и ако Андрей се сети, че го е виждал някъде, това ще бъде само от полза, дори може да й съобщи нещо за скрития живот на полковника. Възможно е, ставайки, каза тя и отвори чекмеджето на малкото бюро до прозореца. А, ето. Не познавам този човек, върна снимката Андрей, след като я разгледа. И въобще нашият разговор ми прилича на някаква странна игра на котка и мишка. Вече ти казах, питай каквото пожелаеш, ще ти отговоря. От толкова време не сме се виждали. И двамата сме се променили много. Тогава ще позволиш ли аз да ти задам един въпрос? Аз също ще ти отговоря. И ще ти отговоря честно. Защо твоят познат ме е нарекал извънземен? Познава ли си един комарджия по прякор Илич? След като се позамисли малко, попита Лариса. Не, никога. Опитай да си спомниш. С побеляла коса, къса клинообразна брадичка, износено сако. А, проточи Андрей. Това е човекът, който промени целия ми живот. Той откри моите способности, предрече ми главозамайващ успех. Разправят, че се е обесил. Обесили са го. И на мен ми минаваше тази мисъл, не се очуди Андрей. Той е бил не само известен комарджия, но и писател, усмихна се Лариса. Какъв е псевдонимът му? Писател в кавички. Водил си е нещо като дневник, в който е записвал свои мисли, случки от живота си, впечатления за свои познати. Има нещичко записано и за тебе. И какво е то? Дословно не помня, но по смисъл е същото, което ти е казал. Да, той те е нарекал велик човек. Не си нито комарджия, нито измамник. Добре запомних последния ред от записаното, но се двумя дали да ти го казвам. Казвай. Но дълго ли ще оцелее този човек? След продължително мълчание цитира Лариса. И, естествено, аз не можех да не ти се обадя. Благодаря, каза Андрей. Макар и да съм лош юрист, много неща съм забравил, но все пак помня, че с убийствата се занимава криминалната милиция. И прокуратурата. И прокуратурата, повтори Андрей. Следователно ти имаш добри връзки с московската криминална милиция и прокуратурата. Да, може и така да се каже. Втори и последен въпрос. Защо една видна политичка и депутатка в Държавната дума, която се занимава с коренно различни проблеми, е свързана с криминалната милиция, ФСБ и бизнеса на Алик Попа? Лариса взе цигара, повъртя я между пръстите си, после я сложи обратно в кутията и прокара длани по лицето си. Опитвах се да ти го кажа, но нищо не излезе. Ще започна отново. Да, Лариса. И бъди откровена. За някои неща направих връзка, но по-добре да чуя всичко от самата тебе. Рано е още да знаеш всичко, Андрюша, позасмя се тя. Но ще се постарая да ти кажа много. Какво наблюдаваме сега в Русия? Батак. Точно така. Няма да повтарям истините, с които са пълни всички вестници, че старата система отмря, а нова не е създадена и затова батакът, както ти го нарече, е неизбежен. До някъде човек би могъл да се примири с това положение, ако този батак не беше пълен. И това стана, защото държавата загуби власт над хората и обществото. А знаеш, че според природния закон всяка празнина се запълва. Минавайте на самоуправление, вземайте власт толкова, колкото пожелаете. Обяви президентът. И взеха. Но кой? Отначало голямо парче откъснаха държавните органи. Нормално явление. Откъснаха, и какво по-нататък? Да работят по старата система? Невъзможно. Започна капитализация на страната, а те не са способни да я осъществят. Намериха се други хора. Ловки, безскрупулни, безпощадни.
Новобогаташите, така наречените нови руснаци и бившите престъпници, легализираните бандитски босове. Първите се стремят към свръхпечалби, вторите също бързат да получат местенце под капиталистическото слънце, изгряло над Русия. И едните, и другите се смятат за спасители на страната. Но за спасители се смятат и хората, работещи в държавните органи и президентските структури, обаче техните възможности са крайно ограничени. Няма пари. И ето че се появява най-страшната, могъща и очевидно непобедима сила – чиновничеството. Щом като държавата ти дава мизерна заплата, а има хора, които щедро ще ти платят за нужния подпис или че за нещо ще си затвориш очите, ще продадеш някой скапан завод, но заедно с парцела земя, защо да не им направиш услуга? Чиновникът също иска да яде. Започнаха да се дават рушвети, шири се корупция, няма нещо, което да не се купува и продава. Всичко това е много интересно и познато, обади се Андрей, като разбра, че Лариса няма да продължи, но аз бих искал да чуя нещо друго. Ще чуеш, успокои го тя и дълбоко дръпна от цигарата си. Ще ми налееш ли? Вино. Не, с водка започнахме, не искам да ги смесвам. Яжде. Не ти ли харесва? Аз толкова се постарах. Всичко е много вкусно. И какво да прави новоизлюпеният лидер? Откъде да вземе пари? Разходите са огромни, а са му отпуснали жалки копейки. Благодаря на умните хора, подсказаха ми. И намерих. От Алберт Георгиевич. И от него също. И срещу какво? Срещу какво, питаш? Тихо и някак зловещо повтори Лариса. Бих ти казала, но за сега ще се въздържа. Впрочем, нашата организация разполага с много неща, които може да се продадат. И то за добри пари. Мога, например, и теб да уредя с самостоятелна къща в центъра на столицата. Имам си всичко. Андрей замълча, колебайки се дали да зададе въпроса, който го вълнуваше, но накрая се реши. Може би ще те оскърбя, Лариса, но все пак искам да те попитам. Не се безпокой, питай каквото искаш. Вземала ли си рушвети? А ти как мислиш? Отговори тя на въпроса с въпрос. Аз нищо не мисля, а питам. Вземала съм. И много ли? Зависи. В прекия смисъл на думата, мисля, че не са много. Що се отнася до другите доходи, те са неизмеримо по-високи. Ясно. Какво ти е ясно, Андрюша, мое мило момче? Тъжно възкликна младата жена. Анима ти не отделяш за господин Городецки своеобразен рушвет. Това е друго. Аз не съм на държавна служба, не служа на народа. Навсякъде е едно и също, Андрюша. Едно и също. Господин Попов Городецки настоятелно ме помоли да разговаряме, след като ме потърсят по телефона и ми направят предложение, а при той разговор. Сама разбираш. Ами разговаряйте. Защо да не поприказваш с такъв умен човек, а заместник председателят на Търговска банка Диана съвсем не е глупак? Дори заплата не получава там. Защо? Изненада се Андрей. Защото не е глупак. Превежда парите в сметката на патриаршията. Той е много набожен. И все пак какво да кажа на Алик? Разговорът ви може и да не се състои. Не разбирам. Ако имаш желание, моля, ако ли не, ще минете и без този разговор. Значи има много по-могъщи хора от Алик и неговата мафия. Андрей помълча, но отговор не последва и той продължи. И тези хора искат да работя за тях. Каза го точно. До нема и къде точно. И що за хора са това? Не бъди наивник, Андрей. Щом като преговаряш с мене, значи аз съм свързана с тях. А на мен, предполагам, вярваш? Ще отговоря със собствените ти думи. Не съм ти се обаждала цели 10 години. Станал си твърде предпазлив, намръщи се Лариса. Известно ли ти е откъде получава основните си доходи господин Городецки? Когато човек кисне по казината, понякога научава съвсем удивителни неща. Може ли по-конкретно? Наркотици. Точно така. Господата Городецки и Фишкин получават основните си доходи от тайното пласиране на наркотици в техните заведения, казина, цяла мрежа от нощни клубове, дискотеки, модерни кафенета и ресторанти, хотели. Но наркотиците трябва да се доставят, да се прекарат през границата и през страната. Говори ли ти нещо името на Ваня Иванов, попрякор монголеца? Бегло съм чувал за него. Споменават го шепнешком и с голямо уважение. Има защо.
Ваня оглавява много мафиотски структури, всепризнат босе, държи в ръцете си наркобизнеса, проституцията и търговията. Кой знае защо, напоследък престанаха да му харесват господата Городецки и Фишкин. И със сигурност ще ги смаже. Одеве попита откъде идва заплахата за теб. От Ваня Монголеца. Слухът за краля на казината е стигнал до ушите му. И ако в момента той си беше в Русия, ти отдавна щеше да работиш за него. Впрочем, в Москва ще се намерят хора, които ще изпълнят всяка негова заповед. Мисли Андрей Андреевич. Няма какво да му мисля, има само един изход. Ще работя за теб, но по-добре с тебе. Именно така ще бъде. С мене. Само една сила е в състояние да противостои на империята на монголеца, и тя е Федералната служба за безопасност. И този път го каза точно. А в ФСБ работят различни хора, спомни си Андрей думите на Городецки. Да, различни са, съгласи се Лариса. Но онези, с които ще работиш, имат чисти биографии и благородна цел. ФСБ не е заплаха за тебе, а спасение. И забрави всички глупости, които ти е надрънкал Алик Попа. Интересна работа имаш, усмихна се леко Андрей. И твоята е не по-малко интересна. Разбрах на къде биеш. Малцина влизат в голямата политика без помощта на големи пари. Аз не съм от тях. Моят път, както се казва, е сложен и лъкатушен. И такива като мен са болшинство. Ти не виждаш ли какви хора седят в Държавната дума? Милионери, мултимилионери, дори милиардер. А зад всяко голямо богатство се крие престъпление. Кой го е казал? Бълзак. Всичко знаеш. Добре би било да чуя нещо за благородната цел на ФСБ, сериозно каза Андрей, но в тона му прозвучаха иронични нотки. Не дай така, Андрей. Къде отиват парите, получавани от Городецки? За личното му обогатяване. Къде ще отидат средствата, които, да речем, ще спечелиш ти? Например, за създаването на Дисниленд паркове в Москва, Петербург, Нижни Новгород и другите големи градове. Нима това е лошо? Дори много лошо. Радост за децата, а кой ще обира каймака от млякото им? Много си умен. Разсмя се Лариса. С теб човек не може да скучае. Каймака, казваш? Ти, аз, той, посочи тя снимката на Павлов, под шапката на движението Прогресивни жени. Дисниленд паркове, замислено произнесе Андрей. Това са милиони и милиони долари. В Русия не могат да се намерят. Кой ти е казал, че ще работиш в Русия? Стига ти толкова, наработи се тук. От сега нататък на твое разположение са всички световни казина. Ще заминеш с него, Лариса отново посочи снимката на Павлов, или с мен. По-добре с тебе. Бързо каза Андрей. За всичко ли се споразумяхме? Аз плащах на господин Городецки 40% от печалбата. Ти можеш изобщо нищо да не плащаш, но парите трябва да работят, да са в обращение, а не да стоят вързани в чорап. Печалбата от тях, а тя няма да е малка, ще се дели по-равно, стон, изключващ всякакви възражения, отговори Лариса. С Городецки трябва да се срещна. Той беше честен с мене. Ти си решаваш. Време е да тръгвам, погледна часовника си Андрей и се изправи. Остани тук да спиш. Приготвена ти е стаята, в която на времето неведнъж си нощувал. И хайде да пинем по една последна чашка за началото на нашето сътрудничество. А ако съм те засегнала с нещо, извинявай. Всичко е наред. С какъвто се събереш, такъв ставаш. Чакай малко. Как така? Та това е моята любима поговорка. Удивено проточи Лариса. Да, твоята. Чух я от тебе преди много-много време. Сега си я спомних. Благодаря, Андрей. Ти разбра всичко както трябва. Да пием на брудершафт. Тя дойде при него, когато той вече лежеше съблечен в леглото. Матово светеше нощната лампа. През прозрачните пердета на прозорците се лееше лунна светлина. Беше тихо. Лариса се съблече, отиде пред огледалото, поправи косата си и известно време остана така, вдигнала ръце зад главата си, с гръб към Андрей, женствена и стройна като статуетка, а после се обърна, отметна завивката и легна до него. Лара, прошепна той. Тя не отговори. Андрей се наведе над нея и нежно започна да я целува по очите, устните, галейки едрите и стегнати гърди, ръцете му се спускаха все по-надолу и по-надолу, можеше вече да я обладае, но чакаше от нея ответната реакция. Лариса задиша често и се притисна до него с цялото си тяло. Но защо, Андрюша, хайде?
хрипкаво прошепна тя. И тутък си сладостно застена. Отдавна не се беше отдавала на мъж с такова желание, трепереща от страст. Впиваше устни в устните на Андрей и постоянно повтаряше: «Още, още!» «Ларочка! Мила! Обичам те! Обичам те!» Бърбореше той. Нямаше нищо грубо, животинско в тяхната близост и може би в тези мигове двамата истински се обичаха. Още много пъти буди Андрей своята първа жена в живота. И макар че Лариса не се противеше, но и не отговаряше на ласките му така буйно, както в началото. На сутринта тя се събуди по-рано от него и дълго се взира в лицето му. Стори се скръбно и величествено. Опитваше се да потърси в себе си нежност към този човек, на когото с такава страст се бе отдавала, но не успя. Беше я завладяла обичайната и студена пресметливост. «С теб, миличък, трябва да съм по-предпазлива», бързо и окончателно реши тя, тихо стана и излезе. Андрей спа още дълго и непробудно. Стана чак в ранния следобед. И това беше напълно обяснимо, нали обикновено работеше нощем, а денем си отспиваше. Андрей отвори очи и не можа веднага да осъзнае къде се намира, а когато се опомни, блажено се усмихна. После стана и се разходи из спалнята. На масичката в александрийски стил бе изправена с обратната страна визитна картичка, на която бяха написани три думи: «Чакам те, Лариса». Телохранителите на Андрей го посрещнаха както винаги, с усмивки и подчертана сервилност. Когато се качи в стаята си, той включи телефонния секретар. Чу се гласът на Алберт Георгиевич. «Добър ден! Не съм забравил за нашия разговор, но ти съобщавам, че си свободен. Ако пък имаш желание, можеш да ме посетиш. Бъди здрав!» Почти без да се замисли, Андрей импулсивно набра номера на банката. «Ще дойда, Алик. В 8, у дома». И слушалката изштрака. До 8 оставаха повече от 3 часа и Андрей прецени, че ще има достатъчно време да се понапари в сауната, да поплува в басейна и същевременно да обмисли по-нататъчните си действия. И именно това направи. Въпросите, възникнали от разговора с Лариса, след дълго и щателно обмислене се формулираха само в един, но най-важен: що за човек е всъщност Лариса Ивановна Стрелникова? Вземала рушвети? Но кой ли сега е неподкупен? Пък и взема, както сама каза, нищожни суми. Откъде тогава идват неизмеримо по-високите й доходи? Не те ли е срам да надничаш в чуждия джоб, Андрей Андреевич? Сепна се той. Не, не е така. Наистина, откъде? Недвижими имоти, земя, къщи. Да, това са пари. В ФСБ работят различни хора. Все пак умен човек си, Алик Попе. Дисниленд паркове. Ха-ха-ха. Такава била работата. Хората с чисти биографии няма да строят паркове за развлечения. Ще осигуряват хляб на хората, ще им строят жилища или поне ще превеждат пари в домовете за сираци. Да, отново си прав, господин Попов Городецки, а ти, Андрюша, попадна в ръцете не на онези, които служат на идеята, а на другите, дето си тъпчат джобовете. Но нима ти си по-добър от тях? Запита се той. Същата стока. Нали те преследваше и още те преследва мисълта за огромното богатство, за собствен остров в океана и белоснежни лимузини и яхти? Всъщност, по-добре е да създаваш Дисниленд паркове, отколкото да пълниш с милиони джобовете на Попа, Фишкин и Монголеца. Защото това значи да оставиш страната си в ръцете на разбойници в луксозни костюми. Но като си каза това, Андрей тутък си усети фалша на своята патетичност и се намръщи. С какъвто се събереш, такъв ставаш. А защо всъщност да е така? Да, там, в западните казина, той ще спечели много, твърде много пари, ще покаже на задграничните хитреци какво представлява руският ум, ще се върне в Русия, ще открие свой бизнес, ще развие широка благотворителна дейност, като Сава Морозов, като Рябушински, може да създаде своя Третьяковска галерия и тя ще се нарича Василиевска, ще изкупи всички откраднати и продадени картини на великите руски художници, ще... Я се спри, гневно си каза Андрей. В съзнанието му изплува споменът за предишната нощ, гореща, изпълнена с аромата на скъпия парфюм на Лариса, сети се за своята неудържима страст и сега не само блажено, но и доволно се усмихна. Да става каквото ще, реши той. Те седяха в кабинета, където на времето се срещнаха за първи път и мълчаливо пушеха. Андрей разказа, че му се обадил непознат мъж, който го е помолил да се срещнат без излишни свидетели и за това се е наложило да се скрие от охраната си. Разговаряли са под едно дърво при Ермитажа.
и цяла нощ ли стояхте под дървото? Ухили се Алик, помълча и добави, можеш да не ми отговаряш. Каквото и да кажеш, ще бъде излишно. Скоро ще си имаш неприятности, Алик. Вече ги имам. Ако знаеш нещо друго, освен за монголеца, кажи го. Нищо не мога да добавя. Освен да те посъветвам нещо. Посъветвай ме. Може би си заслужава да потърсиш закрила при ФСБ. Мерси. Язвително благодари Городецки. Настъпи мълчание. Отърва ли се от компютъра? Внезапно попита Алберт Георгиевич. Не. Забравих. Призна Андрей. Щом като не се вслушваш в разумните съвети, няма защо да говорим за идиотските ти хрумвания. Ще го изхвърля. Давам ти дума. За какво ми е сега твоята честна пионерска? Хищно поголи в усмивка блестящите си изкуствени зъби попа. Иди да се сбогуваш с момчетата. Снемаш ми охраната. Те са четирима. Не се безпокой. Няма да ги пренебрегна. Андрей стана. Много съм ти благодарен, Алик. Алберт Георгиевич. Изказвам ви, господин Городецки, най-искрените си благодарности. Говоря най-сериозно. Алик дълго го гледа в очите, поусмихна се скъпернически и леко го притисна до гърдите си. На добър час, кралю. До БМВ-то, с което пристигна Андрей, стоеше Гришуня. Когато го видя да идва, отвори вратата. Андрей му отброи 20 банкноти по 100 долара. Достатъчно ли са? Напълно. За четиримата, уточни Андрей. Естествено. Ти ми беше добър другар, Гриша. Благодаря ти. Няма защо. Андрей седна зад вулана и включи двигателя. Гришуня провря глава в купето и намигна. Не бой се, кралю, хич да не ти пука. Земята е кръгла. Пак ще се срещнем. Няма защо да се боя, Гришуня. Нали това казвам, ухили се добродушно момъкът. Ти си мъж на място. Не бой се. Андрей му помаха с ръка и потегли. Когато влезе в Москва, спря при първия телефонен автомат и набра нужния номер. Отсреща вдигнаха почти на секундата. Снеха ми охраната, каза Андрей. Не се безпокой, отговори Лариса и в слушалката зазвучаха монотонните сигнали за свободно. След 3 седмици всички средства за масова информация съобщиха, че Лариса Ивановна Стрелникова е включена в руското правителство и назначена за вице-премиер по социалните въпроси. 4. В кабинета на Александър Турецки, старши следователя по особено важни дела в главна прокуратура, седяха, освен него следователката Лилия Федотова и шефът на частната детективска агенция Глория Вячеслав Грязнов, който беше с смокинг. Да започнем от смокинга, каза Турецки. Докладвай, Слава. Лиля, обърна се Грязнов към следователката, може би ти първа ще говориш. Защо не? Свира мене, Лиля. Папионката пречи, а? Намигна Турецки. Давай, Лиля. Федотова кратко и ясно докладва, че е ходила в издателство Прогрес, разговаряла е с директора, който веднага потвърдил, че в щата фигурира специалният кореспондент за Западна Европа Анатолий Сергеевич Павлов, служител с добра характеристика, написал много статии по международни теми. Всъщност директорът бил крайно изненадан от посещението на представител на прокуратурата и дал да се разбере, че не би искал да си има неприятности. Лиля го успокоила, като измислила удобен претекст за своето идване. И какво му каза? Поинтересува се Турецки. Че правим проверка дали се начисляват правилно хонорарите на редакторите, включително и на Павлов. И това ли е всичко? Да, ако не броим уж шеговитите, но скептични подмятания на другите редактори по адрес на Павлов. А твоят извод какъв е? Еднозначен. Работи под прикритие за сродната ни институция. Щом е еднозначен, добре. Така и ще запишем. Останалото не е в нашата компетенция. Слава, втаса ли вече? Абе втасах, разсмя се Грязнов. Разказвай, ще се посмеем заедно. Лиля, ти като беше на конференцията, позна ли краля на казината? Каква конференция? Намръщи се Турецки. Общо руска. По социалните проблеми. Във връзка с неизплатените заплати в разните предприятия. Ръководеше я вице-премиерът Стрелникова, поясни Грязнов. А ти каква работа имаше там? Очудено се обърна Александър към Федотова. Получих покана. Очевидно са ми я изпратили по инерция. Все пак 4 години работих в движението.
Имам там приятели и приятелки, отидох да ги видя. На конференцията присъстваше и кралят. Но отново в качеството си на кореспондент от телевизията. Да, потвърди Слава. Което е любопитно. При миналия ни разговор съм бил неточен. Робърт Уест вече не кисне по казината по цял ден. Разбрах, че през последните 3 месеца е ходил да играе само 4-5 пъти. Охраната му е сменена. По-рано бяха хора на Алик Попа, а сега чии са, не знам. И играел на едро. Мисля, че е излишно да казвам. Излишно е, прекъсна го Турецки. Давай нататък. Робърт Уест не само, че отново е станал специален кореспондент на телевизията, но вече е един от приближените на вице-премиерката. Госпожа Стрелникова не дава интервюта на друг, освен на него, той присъства на великосветските и официалните приеми. И каква е разликата? Полюбопитства Турецки. Великосветските са нещо като семейни приеми, а официалните ги показват по телевизията. Подръпвайки папионката си, грязно замислено вдигна очи към тавана. За какво се замисли, приятел? Насмешливо попита Турецки. Чудя се коя е причината кралят на казината толкова да се сближи с вице-премиерката. Това, разбира се, е доста интересен въпрос, разтегляйки думите бавно произнесе Турецки. Ти, Лиля, имаш ли някакъв отговор? Вече ви казах, че е приятел от детството. И като е приятел от детството, защо непременно трябва да и стане приближен? Ами у нас така е прието. Той е само един спецкор. А кой редник не мечтае да стане генерал? Впрочем госпожа Стрелникова може и да не знае, че Робърт Уест е крал. Лиля говореше с такъв тон, че не можеше да се разбере дали е сериозна или се пошегува, за да ги подведе. Точно така, Лиля, голяма работа си. Хвана се Грязнов. Например, Александър Борисович не знаеше, докато ти не му отвори очите. А щом като Турецки не знае? Не съм се интересувал, отби топката Турецки. Имам едно въпросче, вдигна рука Грязнов. Защо не е станал приближен по-рано? Да речем, по времето, когато е седял на чашка с кварталните алкохолици? Виждам, че сериозно си се заел с краля, усмихна се Турецки. Работим по-мъничко. Лиля премълча, но в очите й се мярна задоволство, заиграха весели пламъчета. Да предположим, че не е знаела, махна с ръка Грязнов. Но когато нейният приятел от детските години става собственик на разкошна вила с всичките му там удобства, на 2 чисто нови вносни коли и на апартамент в сграда, където живеят и благоденстват разни новобогаташи, Стрелникова не може да не е научила за това. Нашата дама се шегува, усети се Турецки. Хубаво ни изпързаля. Нас, глупаците. А на мен не ми е до шеги, приятели, да. Важно заяви Слава и понамести папионката си. Ти за къде си се изтупал така, а? На какъв прием ще ходиш? Попита Турецки. Ще вземеш да им събереш очите. На творческата вечер на Андрей Василиев. Само за избрани. Задължителното облекло е смокинг, бяла риза, папионка. В дома на киното. Белия салон. Попадна значи сред избраните. Работим, повтори Слава. Е, ще се видим в белия салон, каза Лиля и стана. Грязнов критично я измери с поглед, тя беше с прокурорската си униформа. Така ли смяташ да отидеш? Лиля извади от джоба си покана и я разтвори. За облеклото нищо не е споменато. Турецки взе поканата от ръцете и започна да я разглежда. Красиво оформена, с златни букви. Е, добре, работете. И чакайте да ви изпратя картичка от Хонконг. Сам ли заминаваш? Заинтересува се Слава. С полковник Саргачов. Ами аз. Ти ще ядеш ананаси и дивеч. Няма начин след творческата вечер да не е предвиден банкет. Нали за това сте избрани? Ти обиколи половината свят, а аз никъде не съм ходил. Че кой ти пречи? Обикаляй. Искам да дойда с теб. Може, съгласи се след кратък размисъл Турецки. Но на собствени разноски. Кога летим? Делово попита Слава. Аз, в други ден с нощния полет, а ти, не знам. Значи аз в други ден с нощния, реши Грязнов. Знаеш, че сега за мен визите не са проблем. Добре, махна с ръка Турецки, не приел думите му на сериозно. И така, правилно разсъждавате, другари, върна се той на предишната тема. Въпросът, който зададе Слава, за особената приближеност на краля до вице-премиера е твърде любопитен.
Ако човек хубаво се замисли, му идват нехубави мисли. Пък аз имам за това известни основания, вметна Лиля. Сподели ги. Веднъж ви казах, че в тесен кръг наричахме Лариса Ивановна Матахари, но вие не обърнахте внимание. Аз го запомних, реагира Грязнов. Турецки мълчаливо отвори чекмеджето на бюрото си и извади книгата на Черняк «Пет столетия тайна война». Моля за извинение, изненада се Лиля. Повече ме интересуват основанията, каза Турецки. Когато ме включиха във вашата бригада, Александър Борисович, вице-премиерката ме освободи с видимо облегчение и задейства всичките си връзки, за да стана именно ваш помощник, а не помощник на някой друг важняк. Дори се обади на заместник прокурора, отговарящ за кадрите. На това му се вика да те оженят задочно. Разсмя се Александър. И още те женят, изтърси Грязнов, но като погледна Лиля, после него, видимо се смути. Казах го просто така, без подтекст. Имаше ли нещо нередно в счетоводните книжа на вашата организация? Стана сериозен Турецки. Всичко беше вред и се надявам така да е останало. А госпожа Стрелникова започна ли да живее на широка нога? Не, не бих казала, но съм сигурна, че може да си го позволи. Горещо, потри ръце Грязнов. Турецки разтвори книгата, намери съответната глава и прочете. Легендата за Матахари. Легенда? После прелисти една страница. А, ето. След като е била обявена смъртната присъда на Матахари, прокурорът Морне споделя с един приятел. Ба, всички улики в това дело не струват и пукнат грош. Това е тя Матахари. Нима съм казала, че има нещо, за което би могла да бъде обвинена госпожа Стрелникова. Попита Лиля. Тя действително може да живее охолно, например, с парите на някой любовник. Значи вице-премиерката си има любовници. Прихна Слава. Тя е свободна жена, случва се. И какво престъпно има в това? Отначало ти ни заинтригува, Лиля, а сега обръщаш всичко на 180 градуса. Как да го разбирам? Намръщи се Турецки. Освен в книжата, които са ми минали през ръцете, някои неща може да се прочетат и в очите на един или друг човек, за много работи пък можеш да се досетиш от нечие поведение, от случайно изтървана дума, особено когато обстановката предразполага. Съдейки по семейните снимки, обстановката е предразполагала, вметна Слава. Да, потвърди Лиля. Аз ви казах, Александър Борисович, че Лариса Ивановна е умна жена. Може би съм събудила у нея някакви подозрения. И за това с такова облегчение се съгласи да я напусна. И ти е помогнала да станеш следовател при нас, мой помощник. Не се връзва. Но нима е могла да предположи, че ще убият Кузмински, че вие ще поемете делото и че по същото време ще се появи Саргачов. А Валерий е доста близък. От най-тесния кръг на приближените хора. Никой за нищо не подозира госпожа Стрелникова, няма основания, възрази Турецки. Но съгласи се, че тя не е особено придирчива във връзките си, приятелите на нашия вице-премиер са, меко казано, неподходящи за нея и нямат нищо общо с характера на нейната работа и задължения. Редактор на издателство и полковник от ФСБ, спецкореспондент от телевизията и по съвместителство крал на казината. И откъде идва този нейн прякор, Матахари? Веднъж поръча в белите колони филма с Грета Гарбо в главната роля и покани на прожекцията всички наши служители. Ясно, каза Турецки и се обърна към Грязнов. Ти измисли ли коя е причината кралят да й стане особено приближен? Госпожа Стрелникова му създава имидж на спецкореспондент в телевизията, но на по-високо равнище. И защо? Времето ще покаже, уклончиво отвърна Слава. Аз свободна ли съм? Попита Лиля. Да, Лиля, тръгвай. И да се преоблечеш. Уж шеговито подвикна след нея Грязнов. С тая прокурорска униформа ще ми разгониш всичкия дивеч. Отвикнал си ти от жените, Грязнов, обърна се на вратата Лиля. А за здравето на мъжа това е много-много вредно. Какви ги говори? Гледайки затворената врата, попита Слава. Самчо. Ама че жена. Възхити се той. Няма нищо скрито за нея. Ти също тръгвай, каза Турецки. Имаш ли руско-китайски разговорник? Добре, че ми напомни, благодаря. При костя има. Вземи два. Ама ти наистина ли ще заминеш? В други ден. С нощния. Няма да съм ти в тежест, приятел, усмихна се Слава.
а на китайски ще чурликам по-добре и от твоя Саргачов. Полетът е дълъг. А паспорт? Виза? Грязнов извади от джоба на смокинга си задграничен паспорт с подпечатана виза и на старши следователя по особено важни дела не му оставаше нищо друго, освен да вдигне ръце. Част 2. Москва. 1. Един месец след като бе назначена за вице-премиер, Лариса Ивановна седеше в кабинета си и преглеждаше списъка на посетителите, имаше приемен ден. Погледът ѝ попадна на познато име, Саргачов Валерий Степанович, полковник от вътрешната служба. Нека влезе Саргачов, нареди на секретарката си тя по интеркома. В кабинета влезе строен широкоплещест мъж в униформа на полковник, с ордени и медали на гърдите, с бледо лице, каквото обикновено имат хората, водещи затворен живот. Здравей, Валера, стана Лариса и отиде да го посрещне. Здравей. Неочаквано тя изпита желание да прегърне своя стар приятел, но когато срещна сериозния му, почти мрачен поглед, отново се върна зад бюрото и седна. Понечи да го попита защо е дошъл, но Валерий я изпревари. Искам работа, каза той. Да не са те уволнили. Попита Лариса и го покани да седне в креслото срещу нея. Не. Знам, че работеше в системата на МВР, виждам и че си воювал, посочи ордените и медалите. Какво по-конкретно те интересува? Изтокът. Владея китайски, ако си спомняш. Аз нищо не съм забравила, Валерий. Добре, ще се обадя тук-там. Тук-там мога и сам да се обадя. Трябва да се говори с министъра на вътрешните работи, прекъсна я Саргачов, гледайки я право в очите. Сега вече Лариса усети не смущение, а някаква обърканост и вцепенение, толкова дълбок и пронизващ беше погледът му. Имаш ли нещо предвид? Попита тя, мъчайки се да си възвърне самообладанието. Наогарев 6, в управлението за международни връзки се овъканти място за специалист по Китай и Хонконг. Длъжността е началник отдел по азиатските страни. Къде е досието ти? След кратко мълчание попита Лариса. В управление кадри на МВР. Добре, ще поговоря с министъра, обеща тя. Саргачов стана, изкозирува, обърна се и тръгна към вратата. Валерий Степанович, повика го Лариса. Не ви ли интересува какъв ще бъде резултатът от този разговор? Адресът и телефонът ми са същите, отговори той и излезе. Дяволите да те вземат, как отговаряш? Ядно си помисли вице-премиерката. Запали цигара и нервно закрачи из кабинета. Не бе очаквала, че срещата с стария и приятел ще мине така. Какво е това? Високо самочувствие, гордост, своеобразна защита от унижение, все пак дойде като просител, а не да заповядва. Пък и тя се изложи, нищо не съм забравила, Валерий. И разбира се, това му напомни Крим, хижата в Коктебел, където отидоха двамата след една студентска вечери, естествено, помежду им се случи всичко онова, което може да се случи между млади хора, пълни с енергия. Не, Саргачов не е от мъжете, които биха се възползвали от отдавнашната женска слабост, а че това беше само една моментна слабост, той можа да се увери почти веднага след завръщането им в Москва. Тя се държеше така, сякаш нищо не се е случило, като подхвана нов роман с внука на маршал Подгорбунски. Една вечер Валерий ги завари да се целуват на двора и удари звънка плесница на Лариса, поизчака да види как ще реагира маршалският потомък, но реакция не последва и си отиде. От тогава нататък повече не й обърна внимание. А когато се дипломира, замина с баща си в Китай. И сега, когато си припомни дълбокия му мрачен поглед, кратките отривисти фрази, които приличаха по-скоро на команди, Лариса си даде сметка, че е разговаряла с мъж, какъвто отдавна не е срещала, решителен и корав, минал през много изпитания, и на когото по принцип му е все едно дали тя ще се обади на министъра, защото може да мине и без нейното ходатайство. С женската си интуиция тя смътно усещаше, че в живота й е влязъл човек, на когото може да се опре, който ще я разбере и ако се наложи, ще я защити дори с цената на живота си. Лариса Ивановна, подаде се на вратата секретарката. Да, нека влезе следващият, бързо каза Лариса. След няколко дни към 11 вечерта и позвани Саргачов, лаконично каза благодаря и затвори. Лариса направо побесня, тутък си набра номера му и почти изкрещя в слушалката. И само толкова. А ти какво искаш? Нищо не искам. Но порядъчните хора не постъпват така. Колко? Попита той.
За секунди Лариса онемя, после го засипа с толкова цветисти ругатни, за които би и завидял дори Ваня Монголеца. След като и полекна, замълча. Но и в слушалката цареше гробна тишина. Стига мълча. Не издържа Лариса. Добре, ясно, проговори Саргачов. Нищо не ти е ясно, възрази тя, вече по-успокоена. Ела. Кога? Сега. Къде? Лариса му каза адреса на вилата си. Няма да ме пуснат. Ти ела, пък лесна работа. Тръгвам. Седнаха на масата и говориха до изгрев слънце. Завладяна от необяснимото доверие, което и вдъхваше Саргачов, Лариса му разказа всичко, освен за нощта, която прекара с Андрей във вилата на баща си. Каза му как Павлов недвусмислено и намекна да преспи с лидерите на демократическите партии, уж да получи някаква информация. За връзките с Попов Городецки и Фима Фишкин, за пътуването до Хонконг заедно с Павлов, когато я запозна с Ваня Монголеца, чиято криминална компания се простира из цяла Русия, в страните на ОНД, проникнала е на Запад и чак в Съединените щати. Не скри, че взаимоотношенията им не са се ограничили с обикновено познанство. По настояване на Павлов е подписала някои книжа, облегчаващи вноса на стоки от изтока за Воронеж. При това признание мълчали яд до сега Саргачов я попита. Наркотици? Да. И отново замълча Валера, свел глава над чинията, в която побутваше звилица маринованата хлъзгава масловка. А след като станала вице-премиер, продължи разказа си Лариса, тези криминални връзки чувствително са отслабнали, очевидно пак с намесата на Павлов, но пък за сметка на това той настоятелно и предложил да възстанови приятелството си с Андрюшка Василиев, гениален картоиграч, известен като краля на казината. Мотивирал се, че трябва да се намерят огромни суми на лични пари. Представяш ли си, нашият Андрюшка? Кой би помислил? По-женски плесна с ръце Лариса. Саргачов дори не вдигна глава. А според Павлов, продължи тя, всяка математическа система, създадена от човешки мозък, може просто да се вкара в компютър. Той е убеден, че кралят, който съвсем не е наивник, със сигурност е постъпил така. И задачата е съвсем проста, да се намери този компютър или, ако той не съществува, да се направи така, че Андрей да опише всичките си комбинации, които прилага в играта, а ФСБ да сложи ръка на тях. Вече знаеш всичко, жално се усмихна Лариса. И можеш още сега да се обадиш на президента. Тя подхвърли на масата красиво оформения указател с секретните телефонни номера. Аз влизам в играта, вдигна очи Саргачов. Ролята на пионка не ме задоволява. Знаех си, че ще ме разбереш, въздъхна с облегчение Лариса. Нещо ми подсказваше, че не бива, че просто нямам правото да мълча. Ти обичаш ли Павлов? Обичах го. А сега го ненавиждаш. Пречи ми. Саргачов запали цигара, обвивайки се с облачета дим. За Городецки, Монголеца и разните му фишкиновци нямам въпроси. Интересува ме полковник Павлов и силите, които стоят зад гърба му. Техните амбиции и крайната им цел. Анатолий Павлов е сътрудник на отделка в ФСБ. За работата му в този отдел нямам никаква представа, но ми е позната другата страна на живота му. В органите е създаден център за наблюдение на новата номенклатура, която се стреми да завладее цялата собственост, както на територията на Русия, така и в страните от ОНД, клонящи към сближение с нас. Не зная дали отделка има нещо общо с това, но не е трудно да се досетя. Към центъра е създадена структура, занимаваща се с свободното време на населението, а също и специален отдел, който следи развлеченията на новобогаташите. Казината, игралните и публичните домове, ресторантите, барчетата. Подозирам, че в отдела се е появило лице или група лица от висок ранг, които са хвърлили око на огромните, неконтролируеми пари в наркобизнеса, търговията и спекулантските операции. По-нататък става още по-лошо. Създадоха се връзки между империята на Монголеца и клана на безопасността, нека така да го наречем. А що за връзки са това? За сега и двете страни са доволни, докато Монголеца заделя полагаемия се процент, всичко е наред. А нарушили се уговорката, започва война. Имаше престрелки, арестуваха хора на Монголеца или на Алик Попа, но парите оправяха нещата и те излизаха на свобода. Обаче две мечки в една берлога не живеят. Наближава развръзката. Питаш за амбициите и крайната им цел, така ли? Тя е проста, живеят си прекрасно и биха искали да продължи така и занапред.
и ще бъдат напълно удовлетворени, ако сложат свои хора по върховете на властта. Така при всички случаи ще останат в сянка. Ще се търси сметка само на онези, чието подпис е по документите, под чието крилце са се въртели далаверите. Доста неща са постигнали, каза Саргачов. Май не ти е розово положението. Искаш да кажеш, че съм затънала до гуша и че ми е спукана работата? Криво се усмихна Лариса. А ти лично какво искаш от живота? Отговори той на въпроса с въпрос. Доскоро, до преди година-две, бих отговорила така. Богатство, власт, свобода на духа. Сега ще го кажа малко по-иначе. Искам да живея. Просто да живея, без да съм зависима от когото и да било. Имаме еднакви идеали, леко се усмихна Саргачов, погледна през прозореца и добави, сънва се. Време е да си тръгвам. Вилата е голяма, с две спални, прозрачно намекна Лариса, но Валерий, сякаш не чул думите й, се изправи и заключи. Андрей трябва да бъде изпратен в чужбина. Обиколката му трябва да донесе много пари. И непременно трябва да замине с Павлов. Смятахме да тръгнем тримата. Ти по-добре се заеми с преките си задължения. И кога ще заповядаш да ги изпратя? Иронично попита Лариса. Не и преди да съм уредил твоите и моите проблеми, сякаш без да долови иронията в гласа й, отговори той. Ами ако полковник Павлов вземе, че се разбърза? Ще изчака. Довиждане. Саргачов си отиде, а Лариса, легнала в стаята си, гледаше тавана, озарен от слънчевите отражения в огледалото, и за първи път от дълго време насам се чувстваше спокойна, сякаш ущастливена от манна небесна, и отново си помисли, че най-после е срещнала мъжа, когато подсъзнателно е чакала. Той няма да я изостави, ще я брани и закриля сцената на живота си. 2. В Хонконг самолетът пристигаше в 4 сутринта. Още щом се качи и настани на мястото си, турецки тутък си заспа. Събуди се чак в Улан-Батор, където имаше междинно кацане. Пристигнахме ли? Ставай да слизаме. Камилата ни чака, весело отговори Грязнов. Каква Камила? Все още сънен, не разбра турецки. Двугърба. Или ти предпочиташ да те возят с едногърба? Турецки се наведе към иллюминатора, прочете името на монголската столица, синеещо седри неонови букви върху фасадата на аерогарата, и се обърна към Слава. А ти, гледам, добре си се наквасил, много значително се попипа той за гърлото. Че що да не се почерпе на аванта? Доволно се ухили Слава. Току само разкарват количката и предлагат. Вино, водка, коняк. Искаш ли? Извади той отворена бутилка коняк. Има и мезенце. Май не сервират по цели бутилки. Кой как я уреди? Да ти капна ли? Къпни. А на тебе, Валера? Обърна се Слава към Саргачов. С турецки ще пина. Отдавна не сме пили, отговори Валерий. Валера. Усмихна се турецки. Дойдохме си на думата. А пиенето не е на аванта. Включено е в цената на билета. Но не в такива дози, почука той бутилката. Да бе, видях аз как се ококори стюардесата, когато я грабнах от количката. Разсмя се Грязнов. На здраве! Зачурлика ли вече на китайски? Попита го турецки. Слава произнесе няколко фрази, без да поглежда в разговорника. Чурлика, обади се Саргачов. Добре се справя. Браво бе, мой човек! Изненадан го похвали Александър. Въпреки ранния час в Хонконг ги чакаха посрещачи, откараха ги в хотела, настаниха ги в самостоятелни стаи, учтиво се поинтересуваха какви са плановете им за деня и когато разбраха, че гостите ще започнат работа в 10 часа, любезно се сбогуваха и си отидоха. В 10 часа пред входа на хотела спря бяла Хонда. Турецки и Саргачов потеглиха за срещата с следователя, който водеше делото за убийството на Кузмински, а Грязнов реши да се поразходи из града. Господин Ши, така се казваше следователят, беше мъж на години, твърде любезен, с неизменна усмивка и приветлив поглед. И точно както подозираше турецки, той беше склонен да приеме версията за убийство по битови причини. Според него Кузмински е бил убит след полунощ от бившия любовник на момичето, любовникът се казва Дзен, а момичето – Лян Сан. Дзен се издирва, а Лян, естествено, е на свобода. Господин Ши говореше на английски, а когато минаваше на китайски, Саргачов превеждаше. Турецки знаеше английски, но реши да не афишира това. Ето защо питаше и отговаряше на руски. П.
Първият ми въпрос, проговори той, след като изслуша информацията, е, къде е била охраната на Кузмински? Охрана не е имало, каза господин Ши, гледайки Валерий, след което се обърна към Турецки. Това е невъзможно. Докато е ял и пил, са го охранявали, а когато влязал с проститутката. Са му ударили балтията, малко грубо възрази Турецки. Дословно ли да преведа? Поинтересува се Саргачов. Да, дума по дума. В отговор господин Ши се усмихна и лаконично каза нещо на китайски. Не е имало охрана, повтори Саргачов. Попитай го тогава, дали изобщо е имало охрана. Да, имало е. Четирима китайци и двама руснаци. Знае ли господин Ши имената на руснаците? Знае ги. Пьотър Евгениевич Грачов Звезда и Дмитрий Николаевич Скворцов. Звезда Грач, полска врана. Б. П. Р. Птички значи, промърмори Турецки, вадейки от куфърчето си някакъв лист с бележки. Къде беше? Така. Грачов, Скворцов. Спря коригаргата и скореца. Те изобщо не са от охраната на Кузмински, а пиленца от съвсем друго гнездо. Да преведа ли? Няма нужда. Интересно, къде са те сега? Дали са още в Хонконг? Според сведенията, с които разполага господин Ши, Грачов и Скворцов са отлетели за Русия. Кога? Сега ще уточни. Господин Ши набра някакъв номер, поговори и след малко турецки узна, че гаргата и скореца са заминали за Хабаровск. А е трябвало за Москва да придружат тялото на вожда, щом са му били телохранители, забеляза турецки. Валера, дали да не поприказваме с господин Ши за трядите? При последната дума китаецът едва забележимо се напрегна. Отговори, че той се занимава само с криминални следствия, в политиката не се меси, убеден е, че версията му за убийството е вярна, което ще докаже веднага, щом арестуват Зен. А делата, свързани с трядите, води шефът на специалната служба господин Биян, който е уведомен за идването на руснаците и с нетърпение чака да се срещне с тях, така че ако господата имат желание, срещата може още сега да бъде уговорена по телефона. От цялото словоизлияние на китаеца турецки разбра, че нищо повече няма да научи от него, или господин Ши действително вярва, че убийството е по битови причини, или са му заповядали да повярва. Нека се обади на шефа на спецслужбата, каза той на Саргачов. Отиваме да се срещнем с него. Господин Ши изпрати гостите до колата. Шофьорът услужливо отвори вратата. Саргачов се обърна към следователя и го попита нещо на китайски, господин Ши се позамисли, след което каза няколко думи на шофьора. Той свира мене и с любезна усмивка подаде на Валерий ключовете от колата. Без свидетели е някак по-удобно, каза Саргачов, сядайки зад волана. Но ти познаваш ли града? Няма да се изгубим, намигна Саргачов. Господин Биян добре говори руски. Ще можеш да минеш и без мене. И защо? Възрази турецки. Ти не ми пречиш. Биян е ревностен и честен служител. Отскоро е шеф на службата и здравата се е захванал с бакиите. Друг въпрос е до кога ще му стигне усърдието. Познаваш ли го? Да, запознахме се. И кога успя? Преди по-малко от месец. В Москва или тука? Тука. Какво ще кажеш за версията на господин Ши? След кратко мълчание попита турецки. Нагласена история. И аз така я разбрах. Ти разбра повече. Имаш предвид гаргата и скореца. Именно. Трябва да направим справка за тия птички в МВР. Не е изключено убийството на Кузмински да е работа на някой от мафиотите. Може дори на монголеца. Така излиза. Как мислиш, каква може да е причината? Погледна го изпод вежди турецки. Писнало му е да го храни и пои, обува и облича. И защо ще го убива? Би могъл просто да го натири гладен и без гащи. Значи не е могъл. Или не е сметнал за необходимо. Аз лично нямам какво да правя в Хонконг, въздъхна турецки. Трябва да замина за Хабаровск, да прибера гаргата и скореца и от тях да започна танците. Сигурен ли си, че нямаш работа в Хонконг? Подсмихна се Валерий. Защо тогава ме прикрепиха към тебе? Много работа имаш тука, Саша. Пристигнахме. Господин Биян беше висок енергичен мъж, облечен по-европейски, в тъмен костюм и белоснежна риза. Аз бих казал, господа, говореше шефът, като се разхождаше из кабинета и димеше с цигарата си, че ние изобщо не проумяваме какво става в спецслужбите на Русия.
но бих казал и обратното, че ни е пределно ясно какво става. И едното, и другото е вярно. Преценете сами. В Хонконг почти постоянно пристигат и пребивават руснаци. Създадоха си връзки с местните мафиоти в наркобизнеса. Ние неведнъж сме предупреждавали вашето най-високо началство за опасните последици от срастването на руския и хонконгския наркобизнес, но така и не получихме ясно предложение за съвместни действия. А какво по-точно бихте искали да получите? Поинтересува се турецки. Например, вашите началници официално да ни уведомят за желанието си да създадем съвместна група за борба с нашите и вашите мафиоти. И още по-конкретно, да получим отговор на въпроса до кога ще пребивава в Хонконг господин Иванов. Турецки извади от куфърчето си списък и го прегледа. Тук фигурират трима Иванови. Кого конкретно имате предвид? Имам предвид вашия всепризнат бандит Ваня Монголеца, рязко отговори господин Биян, натъртвайки на всяка дума. В такъв случай можете просто да го изритате от страната. Но ние нямаме право да го експулсираме. Защо? Очуди се турецки. При нас има демокрация. У нас също. Но той е бандит. Гражданинът Иванов е преди всичко свободен човек. Да, той е бил по затвори и лагери, но е законно освободен. В момента официално се смята за собственик на строителна фирма, което у нас не само че не е забранено, но дори се поощрява. Плаща си и данъците. Вероятно и в Хонконг пребивава във връзка с дейността на фирмата си. Да, съгласи се шефът. Закупува строителни материали от тук. Ето на, виждате ли, въздъхна турецки, дори пълни вашата хазна. Какво осъдително има в това? Дори трябва да сте му благодарни. А връзката с местните мафиоти? Напомни господин Би. Ако докажете, например, че пратката с хероин, която нашите спецслужби задържаха в Хабаровск, принадлежи на Ваня Монголеца, незабавно ще вземем съответните мерки. Преки доказателства няма. Ние с вас сме почти в едно и също положение, господин Би, усмихна се турецки. Вие се разправяте с триадите, които имат вековен опит за обикалянето на законите, а ние, с всепризнатите бандити, чието опит е неизмеримо по-малък, но са много по-опасни. Ще се справите с тях, уверено каза шефът и го погледна с загадъчна усмивка. Руските престъпници вършат фатална грешка. И каква е тя? Искат всичко и отведнъж. Ще налапат голям залък, но няма да могат да го преглътнат. И това ще ги погуби. Доста добре владеете руски. Аз съм родом от Шанхай. Следвах в Съветския съюз. По-късно съдбата ме запрати в Хонконг. Труден път сте изминали, господин Би, отбеляза турецки, обмисляйки как така един китаец, получил образование в социалистическа страна, се е озовал в Хонконг, и то на толкова отговорна длъжност. Разбрах ви, Александър Борисович, тънко се усмихна шефът. За Тайван и Хонконг предстоят големи събития. Територията им със сигурност ще мине във владение на Китай. Това е неоспоримо. И като човек, познаващ китайската система на управление, аз съм на мястото си. Не съм се борил за тази длъжност, тя ми беше предложена. Значи на територията има сили, заинтересувани от присъединяването към Китай? Предпазливо попита турецки. Във всяка страна има сили, противодействащи едни на други, уклончиво отговори господин Би. Но ние се отвлякохме от темата. Както обичате да казвате вие, нека се върнем при нашите овце. Звезда. Звезда буквален превод на френския идиом Revenons sei nos moutons, което значи да си дойдем на думата. Б. Пехре. С удоволствие. Всъщност, основната ми задача тук е да се запозная с разследването на убийството на Кузмински. От разговора с господин Ши разбрах, че за пряк извършител се смята някой си Цзен, любовник на момичето, с което е бил заварен Кузмински при твърде пикантни обстоятелства. Вие какво бихте могли да ми кажете? Името на този момък бе посочено от самата Лян Сан непосредствено след убийството. Бяха разпитани и приятелките на Лян. Никоя от тях не се сети да познава човек на име Цзен. Разбира се, Лян е имала клиенти с такова име. Но това са клиенти. Трябва да ви кажа, че момичетата с тази професия особено чувствително приемат съобщенията за един или друг мъж, който искрено се влюбва в тях, или поне се отнася доброжелателно. Макар и не често, но се случва понякога някои мъже да се женят за момичета от масажните салони с червени фенери. Обикновено такъв мъж се среща само с момичето, което му е харесало.
Ухажва го, подарява му цветя, обсипва го с подаръци. И това става пред очите на всички, то е събитие. Не е ли странно, че никоя от колежките на Лян не е забелязала този дзен? Дори много странно, съгласи се Турецки. Пък и да се решиш да убиеш некого да е, ами един политик с такава охрана, е особено рисковано, съгласете се. Охраната е била снета. Подозирате руска следа. Директно запита Турецки. Убеден съм в това. Друг въпрос е, ако полицията наистина намери момък на име Дзен и той се признае за виновен. Господин Шин увери, че ще го намери. Шефът се усмихна и разпери ръце. Искате ли да знаете моето лично мнение? Ще ви бъда признателен. Мисля, че в тази история няма никакъв Дзен. А признанието на Лян? Макар и не всичко, но парите решават много неща, каза шефът и погледна часовника си. Задържаме ли ви, господин Би? Вместо отговор шефът взе от бюрото една папка и му я подаде. Тук има оперативни и следствени документи, по-точно копия от документи, които хвърлят известна светлина върху действията и живота на руснаците в Хонконг. Повечето са на английски език. Четете ли английски? В такъв случай ще чакам да ми се обадите утре след обед в 5 часа. Благодаря, пое папката Турецки. А вие, господин Саргачов, сте били мълчалив човек, обърна се китаецът към Валерий. При миналото ви идване не останах с такова впечатление. Идвах без шеф, кимна към Турецки и също се усмихна Саргачов. Субординация. Така си и помислих, продължи да се усмихва господин Би. Турецки лежеше в хотелската стая и размишляваше. Току-що се бе запознал с съдържанието на папката и сега, така да се каже, асимилираше прочетеното. Отначалото бъркаше имената на разните Ван, Сан, Ген, Джан, но постепенно се ориентира. В оперативните доклади бяха описани най-подробно с точен час и място срещите на Ваня Монголеца с хонконгски бизнесмени, но нямаше нищо, което да подскаже сделка с наркотици. Вероятно господин Би бе разчитал на опита и съобразителността на своя руски колега. Посочени са имена и адреси, споменава се думата стока. Какво още му трябва? Да, пълно е с разните му там Ван и Джан, хонконгски магнати, китайски мандарини, дяволите да ги вземат. И не щеш ли, сред тях се озовал и Иванушка, но не глупака, съвсем не глупака от приказките. Турецки отново запрелиства материалите. Стоп! Какво е това? Госпожа Стрелникова? Отначало не повярва на очите си, но черно на бяло пишеше, 17 авк, 95 г. В ресторант Виктория се състоя среща на Г. Иванов с лидерката на общо руското движение прогресивни жени, госпожа Стрелникова. На срещата присъства и Г. Анатолий Павлов, редактор в издателство Прогрес. Разговорът продължи 47 минути. Толкова, това сочат фактите. Още не е намерил отговор на въпроса защо госпожа Стрелникова отиде, макар и инкогнито, на погребението на Кузмински, и пак така с този Павлов и Саргачов, а ето че сега се появява още една загадка, и то каква, бъдещ вице-премиер в компанията на един всепризнат бандит. Най-късата линия е правата и най-краткият път, директният, повтаряше му на времето старият адвокат, при когото изкара студентската си практика. Ще трябва да покаже този доклад на Саргачов и да види как ще реагира, когато прочете за срещата на госпожа Стрелникова с Ваня Монголеца. Впрочем защо Валера изобщо не му е споменал за това? Не би било зле да се посъветва и с Слава. Но къде е той? Къде се губи? Откакто тръгна тая сутрин да се разхожда из града, никакъв го няма. Турецки на няколко пъти набира номера му в стаята, но никой не вдигна слушалката. Минаваше полунощ и той сериозно се разтревожи. Чужд и непознат град, бърдаци, проститутки, мошеници и престъпници на всеки ъгъл. Само да ми дойдеш, Слава, на секундата те връщам в Москва. Закани се Турецки и позвани на Саргачов. Не спиш ли? Ударил съм го на живот. Пиеш или какво? Ела и ще видиш. Саргачов седеше в един фотьойл и гледаше порнографски филм по телевизията. На ниската масичка до него имаше голяма бутилка коняк и чинии с най-различни плодове. Прочети това, подаде му папката Турецки. Ако ти се пие, налей си, предложи Валерий. Очевидно много си падаш по коняка. Други напитки не признавам. Саргачов чете материалите почти 40 минути, после внимателно ги прибра в папката и въпросително го погледна. Какво ще кажеш? Попита Турецки. Полезна информация.
Да, но ако си размърдаме мозъците и вникнем в нея. Ами да почваме тогава гимнастиката. Саргачов стана и изключи телевизора, приседна до масичката и наля в чашите коняк. Чукнаха се, пиха. Не те ли разтревожи нещо? Кимна към папката турецки. Имаш предвид госпожа Стрелникова? Не, не ме разтревожи. И какво толкова? Пристигнала жената в Хонконг, отишла на ресторант и забележи, не сама, а с кавалер, запознала се и разговаряла с друг мъж, който се оказал бандит. Ти виждал ли си монголеца? За съжаление само на снимки. Анфаси в профил. Наистина жалко. Ако го видиш, няма да го познаеш. А ти срещал ли си се с него? Да, при миналата командировка. Запознаме Джек Кан, онзи полуруснак полукитаец, за когото ти говорих, доста внушителна личност, милионер, собственик на игрални и публични домове, един от големите мафиоти, занимаващи се с наркобизнес. Турецки се замисли дали да не го попита открито защо е ходил на погребението на Кузмински с Лариса Ивановна и Павлов, но очевидно доста време се колеба, защото Валерий го изпревари. Не се измъчвай, Саша, усмихна се той. Питай, каквото искаш. Турецки продължила мълчи. Тогава аз ще те попитам. Саргачов отново наля коняк и пи, без да се чукне. Интересуваме следното. Аз съм, така да се каже, твой помощник по хонконгските въпроси. Ти обаче нито веднъж не ми се обади да се срещнем и да поговорим. Или всичко ти е ясно? Много неща са ми неясни, Валера. Но доста отчетливо виждам въпросите, зависещи от тебе. Виждаш ги в общи черти. Но има и конкретни подробности. За тях ти предпочете да мълчиш, пък и за сега не настоявам. Всяко нещо идва с времето си. Много неща ми бяха неизвестни. А сега? Нещичко ми се поизясни. И по-конкретно. Всъщност, още от първата ни среща ти ме прие с известни резерви, без да отговори на въпроса, отбеляза Валерий. Да, имаше нещо подобно, съгласи се турецки. Търсех могъщата рука, която те е настанила в кабинета на Огарьов. Намери ли я? А ти как мислиш? Впрочем, това е за теб фасулска работа, отговори Саргачов след кратко мълчание. Аз обичам Лариса, там е цялата работа. Хубаво, ако любовта е взаимна. Ще ми се да вярвам. Та какво искаш да знаеш по-конкретно? Нали ти казах, питай. Е добре, реши Александър. Познаваш ли се с Анатолий Павлов, редактор в Прогрес? Да. Имахме една среща. Чисто случайна. На Лариса изведнъж и се прииска да отидем на погребението на Кузмински. Взе, че цъфна и полковникът от Държавна сигурност, Павлов. Не се прави на очуден, Саша. Та ти си следовател по особено важни дела. И тръгнахме. Поседяхме там в колата, погледахме, послушахме и си отидохме. Турецки наистина се бе очудил, но не за онова, което си бе помислил Саргачов, а на лекотата, с която му каза за отиването на погребението. Не ти ли се струва странно, че един вице-премиер на Русия отива да отдаде последна почит на някакъв си яростен националист? Не, не бих казал, че е така. Защо? Ами то си е просто човещина. Двамата са седали, кажи речи, един до друг в Държавната дума. Поки. Всички сме смъртни. Виж, за това някак не помислих. Но тя е правителствено лице. Вице-премиер. Но най-вече, жена. Трепна и сърцето от жалост и реши да отиде. Сложи си очила и една широкопола шапка и тръгна. Това е. Охраната и къде беше? А полковник Павлов за какво е? Впрочем, твоята среща с монголеца не е отразена в тия доклади, потупа папката турецки. Нищо не мога да ти кажа по този въпрос, трябва да питаш господин Би. А ти как мислиш? Смятам, че дори шефът на спецслужбата не би искал да си изостря отношенията с Джек Кан. Голямо внимание отделя полковник Павлов на госпожа Стрелникова. И от доста време вече, отново потупа папката турецки. Ти най-добре знаеш, че когато една жена се издига, трябва да търсиш зад гърба и мъж с пагони, иронично се усмихна Валерий. А полковник Павлов не отделя, а отделяше внимание на госпожа Стрелникова. Сега се интересува от друг човек. Трите му имена. Уж малко шеговито, но като заповед изстреля турецки. Андрей Андреевич Василиев. Наш приятел от детство. Чувал ли си нещо за него? Гениалният картоиграч. Същият. И какво му е притрябвало на Павлов от Робърт Уест? Нима вече и Андрей е под твой похлупак.
Удиви се Саргачов. Не под мой. Всички новобогаташи са под един грандиозен похлупак, чието име е народ. Из цяла Русия е плъзнал слух, те нещичко стигна и до моите уши. Павлов е служител в ФСБ. Вероятно казината са в неговия ресор. Това е ясно и за слепеца, равнодушно отговори Турецки. Интересното е друго, къде ще отидат паричките на Уест? Де да знаех аз? Подсмихна се Валерий, наливайки коняк. Турецки набра номера на Слава, изчака няколко продължителни сигнала в слушалката, след което затвори. Но къде се губи той Грязнов? А според тебе при сегашната ситуация къде би могъл да е, например, комисарят Мегре? На место престъплението, веднага отговори Турецки. Да тръгваме тогава. Нощ е, почука часовника си Турецки. Истинският живот в Хонконг започва през нощта. Да тръгваме. А с шефа на частна детективска агенция Вячеслав Иванович Грязнов се случи доста интересна история. След като се раздели с приятелите си пред хотела, той се огледа наоколо, съзря отсреща някакво барче и бодро закрачи към него. Зад барплота стоеше китаец, по чието лице се разля обичайната приветлива усмивка при влизането на посетителя. В заведението седеше само един мъж, който приличаше на американец, така поне реши Слава, защото мъжът пушеше пуре и от време на време отпиваше по глътка бира от високата чаша върху масичката. Слава извади разговорника и го отвори на буква Б. Бира. Две, показа той два пръста. И водка. 150 грама. Китаецът напълни две чаши с бира, капна в порцеланова чаша водка, погледна въпросително клиента и добави още. Уф! Въздъхна Слава, взе бутилката от ръката му и безпогрешно си доля нормата. Ето така, господин ли? Ли? Радостно се усмихна китаецът, сочейки с пръст гърдите си. Я виж ти. Искрено се изненада Грязнов. Ама верно си бил и значи. След двете бири и водката настроението му значително се повиши. Той вървеше по улицата, надничаше в миниатюрните магазинчета, барчета, кафенета, съвсем плътно наредени едно до друго. Носеха се апетитни миризми на китайска кухня и по едно време Слава усети глад, влезе в най-близкото заведение и си поръча нещо като европейските кренвирши, обилно залети с соси гарнирани с някаква зелена салата. И чак когато излапа кренвиршите, му хрумна подозрението дали пък не е ял змия. Дълго разучава менюто, като с разговорника се опитваше да разбере какво е било това ястие, но не успя, махна с ръка и продължи разходката си. Улицата го изведе на морето. В далечината плаваха най-различни морски съдове, недалеч се виждаше пристанището, край което се полюшваха на рейд белоснежни яхти. По крайбрежието се извисяваха небостъргачи. Слава спря минаващия по край него китаец, който тутък си оголи забив усмивка и се поклони. Виктория. Хотел Виктория? Къде е? Китаецът забърбори нещо, после му направи знак да го последва. Хотелът се оказа наблизо, бяха извървели не повече от 100-200 метра. Благодаря, учтиво се сбогува Грязнов и дори се поклони. Китаецът обаче не си тръгваше, гледайки го с очаквателна усмивка. А, досети се Слава и му даде $1. Когато влезе в фоайето на хотела, при него тутък си дойде висок китаец в бял костюм и му заговори на английски. В отговор Слава гръмко се прокашля в шепа. Какво ще обича господинът? Смек акцент попита на руски китаецът. Да пийна нещо, изтърси Слава първото, което му хрумна. В ресторанта, бара или в сепаре? В бара. Моля, заповядайте, галантно му посочи с ръка китаецът. В бара беше прохладно, тихо свиреше музика, Грязнов си поръча коктейл и седна на една маса до прозореца с изглед към морето. Неслучайно беше влязъл в този хотел, знаеше, че докато Турецки и Саргачов се мотаят по разните му там началства, той ще дойде тук, та дано попадне на някаква следа. Тайно се надяваше да се запознае с момичето, при което е бил наръган лидерът. Все щеше да намери някакъв подход към тая флиорца, сколко такива се е разправил до сега. Пък тя токувиш се изтървала за нещо и го ориентира на къде да търси. Но изведнъж Слава започна да се притеснява. Да предположим, че я открие. А после? Тя ще си бръмчи на китайски, а той – на руски. И разговорникът няма да помогне. Трябва му преводач. Например, Саргачов. Не, няма нужда, помисли си Слава след кратко колебание. Ще се справя и сам. Може пък тя да поназнайва руски?
я как го праска оня изтупен китаец, трябва да беше портиерът. Повечето посетители в бара бяха чужденци. Чуваше се смях, непонятна реч, млада двойка унесено танцуваше на дансинга. Окуражен от мисълта, че момичето може да разбира руски, грязнов допи коктейла си и се върна в фоайето. И пак така услужливо при него дойде китаецът с белия костюм, явно портиерът, както бе предположил. Господинът би искал да си поотдъхне. Да става каквото ще. Помисли си Слава. Или аф, или дав. Господинът би искал да узнае подробности около убийството на руския гражданин Кузмински, отсече той и подаде на китаеца служебната си карта. Частна детективска агенция. Води разследване. По лицето на портиера не трепна нито едно мускулче, погледът му си остана все така приветливо услужлив, макар че той проучи най-внимателно картата, а когато я върна, леко се усмихна. Нищо не ми е известно, господин директор. Дори дали изобщо е имало убийство, нали? Ехидно попита Слава. Извинете. Портиерът понечи да се отдалечи, но Слава го подръпна за рукава и му посочи с глава да се отдръпнат настрани. Колко да му дам? Поколеба се той. 50. Отидоха в сянката на огромната палма и Слава бавно мушна в ръката на китаеца 50 американски долара. Убийство имаше, проговори той. И то при твърде интересни обстоятелства. Може би ще ми кажете адреса на момичето? Елате, моля, вместо отговор портиерът го поведе към близката масичка с вестници и списания, след което му посочи фотоайла. Не се наложи да чака дълго. След десетина минути китаецът се появи придружен от внушителен гигант с лице на чисто кръвен руски селяк. Мишка слона? Ах, навътрешно Грязнов. Той е. Ето, и с единия крак понакуцва. Кой ли го простреля тогава? Дали пък не бях аз? Загазихме го. Мишка бавно слизаше по стъпалата, застлани с широка килимена пътека, изви очи към портиера и той му посочи с поглед Слава. Слава мигом грабна едно списание и се прикри зад него, преструвайки се, че не забелязва слона, който след секунди се отпусна тежко на отсрещния фотоайл и запали цигара. Известно време двамата седяха така и мълчаха, единият пушеше, другият четеше. Покажи си личицето, господин директор, не издържа слона. Здравей бе, Миша, хвърли списанието Грязнов и с широка усмивка му подаде ръка. Здрасти, позабави приветствието си слона. Я чакай. Май съм те виждал някъде. Ще ти припомня. Востряково. Бяхте трима. Ти, Скореца и Гаргата. И вместо да си вдигнете ръчичките, решихте да офейкате. Другарю подполковник. Живо здраво. Сграбчи го Миша с огромните си лапи и го притисна до мускулестите си гърди. Я глей къде се срещнахме, а? Аз съм бивш подполковник. Изритаха ви. И за кво? Може би защото бях спец да ловя такива като тебе. Сигурация, ухили се слона. Сега добрите ченгета не са на мода. Прав си, Миша, съгласи се Грязнов. А за къв директор си се писал? На частна детективска агенция. Да ти покажа ли тапията? Ако потрябва, ще я видим, намигна Мишка. Хайде, ела. Къде? Нали се интересуваш от едно адресче? Ще дрънна на шефа, ако нареди, смятай, че проблемът ти е решен. Качиха се с асансьора на третия етаж и Мишка широко отвори висока врата от махагоново дърво. Грязнов беше влизал в луксозните апартаменти на редица московски хотели, Москва, Славянски, но когато видя просторния хол, обзаведен с скъпа мебел, разтворените бели врати, водещи в различни помещения, направо се слиса. Колко стаи има тука? Към 5. И кой държи този апартамент? За сега, както виждаш, аз. Добре са се нагушили тия копелета, промърмори си Слава. Кво викаш? Викам, че дечицата в Русря нямат както да ядат, а вие сте пуснали пеликански гуши и сте се разпуснали като сити пиявици. И в Русия има сити, не са само гладните. Кой превари, той натовари. Голям умник си станал бе, Миша. Аз никога не съм бил глупак. Ти търчеше за 200 точки. И то на месец. Аз с тия 100 точки щях да си. Тфу. Докато лежеше по наровете, друго я че мислеше. Даде, ама лежах, а не търчах, ухили се Слава. Е, твърдичко беше, но се ядваше. Що ме базикаш бе, Грязнов? Не се намираш в твоя кабинет, дошъл си на гости? И каква е разликата? На вас басма не съм ви цепил никога.
Заслужи ли си, получавай си го, а ако нямаш вина, пръждосвай се. Вярно е, няма да си кривя душата, съгласи се слона. Уважавахме те. Особено за дето лафиш с нас на нашенски, сякаш си ни роден брат, пък и на разпитите не ни маризеше. И то се знае, за дето си падаш по тая част, надигна палец към устата си Мишка. Да ти сипна ли? Нали щеше да се обаждаш на шефа си, напомни му Слава. Може пък той да ме покани на гости. Мислиш ли? Ако шефът ти е Ваня Монголеца, можеш да бъдеш сигурен. Слона извади мобифон от вътрешния джоб на сакото си, набра номера и се дръпна настрани. Един хубав човек е дошъл при нас. Да. Аз исках да те изненадам, разбираш ли? Добре. Мишка се обърна към Слава, ще те чака. Напалил е банята. Има истинска руска баня с метлички от брезови клонки, от дъбови, пък ако искаш, можеш да се париш и с палмови или лаврови. Хайде да тръгваме. Ваня Монголеца живееше в неголяма вила на брега на морето. Както подобава на любезен домакин, той посрещна гостите си на прага на дома. До него, държейки поднос с хляб и сол, стоеше китайка, 16-17 годишно момиче с мраморно личице, пухкави устнички и тънички, гъвкави ръце. Момичето се усмихваше, показвайки белите си зъби, и вероятно много се забавляваше от представлението, в което играеше ролята на домакиня. Грязнов си отчупи залък хляб, топна го в солта и го лапна. Като в Русия, усмихна се монголеца. Не съвсем, възрази Грязнов, гледайки момичето. Това е госпожа Лянсан, представи я Ваня. Слава се наведе и леко докосна с устни ръката на момичето. Вкъщи ли ще влезем, или първо ще се понапарим? По-добре първо в банята. Монголеца приповдигна ръка, сякаш сбогувайки се с слона, и гигантът послушно закрачи към колата. Да беше го оставил да се понапари и той, съжалително отбеляза Грязнов. На идване през целия път ми разправя за твоята баня. Има време, някой друг път, отговори монголеца. Банята се намираше под две палми, малка, спретната постройка от трепетликово дърво, с просторна съблекалня. Паля я с бреза, кимна Ваня към купчината дърва. Брезата май не вирее тук, неуверено отбеляза Слава. Да, но аз използвам брезови дърва. Скъпичко удоволствие. Дават ми ги на безценица. В пристанището е пълно с нашенски дървен материал. Монголеца пръв се съблече и отвори вратата на потилнята. Влизай, Грязнов. Ама гледай да не се катурнеш от пейката. Горещо е като в сибирските бани. Слава обичаше горещата пара, беше му се случвало в сандунските или в догоромиловските бани да бие по издръжливост дори най-коравите любители на руската баня, но сега, когато влезе в потилнята, направо му секна дъхът. Да, проточи той. Бива си я. Ще поседим ли? Да. Слава се покачи на високата пейка, намести се до монголеца и се огледа наоколо. Също като в селските бани. Качета, валчести камъни и котели има, майче е от мед. Да, медене, потвърди Ваня. А ти вземи си покрий голото теме. Ей, там има шапка. Нищо, изпръхтя Слава. За сега се търпи. Да подам ли още пара? Мъничко може. Ваня слезе, гребна с дървено чукан черпак вряла вода от котела и я плисна върху нажежените камъни. Как е? Добре. Стига, Иван, стига. Да, хубаво, потвърди монголеца и се покачи на пейката. Черпакът, гледам, е руски. Остана от дядо ми. Миналата година ходих към нашия край. В родното ми село. Как те посрещнаха? Посрещнаха ме, въздъхна монголеца. Жените се бяха изпокрили, а мъжете ме чакаха с сачмалийки. Къщата ни запустяла. Мама и татко отдавна вече са там, където след време и ние ще идем. Те намерих само тоя черпак. Взех го и го прибрах. Да плисна ли още? Не, Ваня. Къде са метличките? В качето. Вземи една и за мен. Каква? Брезова. Аз май ще си избера лаврова. Охкаха, пръхтяха. Подвикваха, докато се пляскаха един друг с метличките и зачервени от нетърпимата горещина, изпълзяха на четири крака в съблекалнята. Там ги чакаше софра, отрупана с запотени бутилки бира, в продълговато блюдо бяха подредени парченца солена есетра, в друго, димяха варени картофи. Отвориха си по една бира и надигнаха бутилките. Ох, задъхано проговори с задоволство Грязнов. Не бях очаквал в Хонконг такава хубава баня. Уважи ме.
На два пъти още влизаха в потилнята, след което, наметнати с големи хавлиени кърпи, тръгнаха към къщата. Чакай бе, Иван, а къде са ми дрехите? Сепна се Грязнов. Монголецът бутна вратата на една стая и мълчаливо посочи на Слава дивана, където бе оставена изгладената му риза, чисто бельо, а отделно на закачалка висеше костюмът му, почистен и изгладен, сякаш току-що бе донесен от магазина. След 15-ти на минутите чакам в трапезарията, каза монголецът и затвори вратата. Грязнов видя, че съдържанието на джобовете му, документи, пари, цигари, запалка, ключове, е старателно подредено на ниската масичка. Облече се, среса рядката си рижа коса, като се стараеше да прикрие плешивината си, поседна на дивана, запали цигара, после стана и излезе от стаята. Молия, молия, с усмивка го посрещна Лянсан. Молия, заповядайте. Добре дошъл, господин директор. Приветствуй го Ваня монголеца, изправен до вратата на трапезарията, и тутък си изгърмя тапата на бутилка шампанско. Мадам Клико. Пиха по една голяма чаша шампанско, след което седнаха на масата. Водчица. Наливай. Поговориха известно време за банята, като взаимно си правеха комплименти за издръжливостта и отново си наляха водка. Та за чия душа си долетял, архангеле? Попита монголеца. Какво, това вместо на здравица ли е? Като помълча, отговори на въпроса с въпрос Слава. Така човек може и да се задави. Извинявай. Пиха и започнаха да ядат. Ваня мълчеше, Грязнов също не проговаряше, но по някое време отмести чинията и изпитателно впери очи в младия мъж срещу себе си. Значи питаш за чия душа, а? Може и за твоята да е. Е, сега вече заговори ченгето Грязнов, широко се усмихна монголеца. Бях ченге, но напуснах. Знам. Тъжно, нали? Жалко. Не за мен, а за работата. Свършено е с вас, драги другари. С кои, нас? С всички. И с ченгетата също. Не бързай толкова, Ваня. Край с Русия. И за това не бързай. С вашата Русия. Глупашката. Доста глупаци има в Русия, прав си, съгласи се Грязнов. Но и умните не са малко. Като видят глупаците какво правят умните, токовиш и те поумнеят. Съмнявам се. Вкарвал ли съм те в затвора, Ваня? Че кога беше то? Вкарай ме сега де. Ще му дойде времето и ще влезеш. Мина това време, мина. Е, вярно, ако не бяха изгонили от органите такива ченгета като тебе. Тогава, разбира се, щяхме да се поозорим. А сега? Половината ченгета из цяла Русия са ми тук, сви и умрук Ваня монголеца. И не пискат. Щото няма къде да мърдат. Затънали са до гуша. А знаеш ли какви важни хора държа в ръцете си? Ако ти кажа, ще паднеш от стола. Кажи. Даде, ама после ще трябва да те очистя. Линията на живота ми е много дълга, Ваня. Монголеца го погледна и пак наля водка. Да пием тогава за твоя дълъг живот. Благодаря. Позасмя се Грязнов. Не знам колко е била дълга линията на вожда, но го клъцнаха и вече го няма. А иначе какви планове градеше? Какви речи произнасяше? А как живееше? Отпили мляко дето нямаше, ама защото птичките не се доят? Ти заложи на погрешен кон, Ваня. Ето, пак започваш, намръщи се монголеца, взе мобифона и заповяда нещо на китайски. Влезе Лянсан и се спря до вратата. Ще говоря на руски, за да не се съмняваш, обърна се той към Грязнов. Ела при мен, дете, повика той момичето. Тоя чичко е ченге. Полицай. Полицай, повтори момичето. Той казва, че аз съм убия оня мъж във Виктория. Разбрали? Аз. Дзен, дзен го уби. Извика пребледнялото момиче. Какво ще кажеш? Обърна се монголеца към Грязнов. Нима съм казал, че именно ти си го убил. Добре. Слушай, Лян, не съм го убил аз. Не аз, а друг. Руснак. Така казва полицаят. Дзен, повтори момичето. Върви си, махна с ръка монголеца. Лянсан ли е въпросното момиче? Заговори Грязнов, но монголеца го прекъсна. И на парчета да я режеш, друго няма да каже. А тоя Дзен намериха ли го? Ще го намерят. Изобщо не мога да си обясня за какъв дявол сте се довлекли тук. Или руската милиция изведнъж се е здобила с излишни пари? Пък и това за вас е умряла работа. А за полицията на Хонг-Конг всичко е ясно. Убийство по битови причини.
Времето ще покаже. Не, вас друга да ви стяга чепикът. Не случайно тук е дошъл не кой да е следовател, а важняк, самият турецки. Но и жертвата не е кой да е, нали? Бих ти предложил пари, Грязнов, много пари, каквито дори не си сънувал, но знам, че няма да приемеш, бавно каза монголеца. Защо? Приемам, спокойно отговори Слава и като срещна изненадания и въпросителен поглед на събеседника си, добави, агенцията ми работи на собствена стопанска сметка. Вземаш за работа. Уточни монголеца. Естествено. Аз реших, че и ти си налапал въдицата. Разсмя се Ваня. Имах предвид, че някои вземат лесни пари. Вземат, съгласи се Грязнов. Но дай Боже, скоро ще им приседнат. Ще преглътнат. Нищо ново не ти казвам, и аз го научавам от вестниците. Монголеца кимна към масичката, затрупана с поща. Всеки ден ми ги карат. С самолет. Днешните още не съм ги прегледал. Например, генерал Ебет, който е известна личност, а най-важното, чиста, открито и на всеослушание посочи имената и длъжностите на корумпираните генерали. И какво? Излезе в оставка? Шматка се там из думата си измачка носа кой разкривена вратовръзка, бие се в гърдите и ги приказва едни, не можеш да го разбереш. Аз, вика, не съм за комунистите, не съм за демократите, нито за негово величество царя, аз съм независим. Но така не става. Една лястовичка пролет не прави. Лебед те първа ще покаже на какво е способен, замислено отбеляза Грязнов. Той не е сам, Ваня. Ти по-добре знаеш. Монголеца наля водка, приветствено вдигна чашата си и я изпи. Или пък крещят, мафия, мафия, рекет. Що се дерете бе? Имате танкове, самолети, армия, ФСБ, ФСК, МВР и прочие, и прочие. Разстрелвайте, арестувайте, осъждайте. И ще настъпи пълен ред. Късно е. Нали аз това казвам? Да не говорим за големите градове и районните центрове, където можеш да вкараш в затвора всеки чиновник. И само по един параграф, за рушветчийство. Нужен е Сталин. Ти трябва да идеш при Анпилов. Засмя се Грязнов. Анпилов е мъж на място. Първо, не можеш да го купиш. Второ, той не лъже, а говори онова, което мисли. Монголеца отиде до масичката с пощата, видя някакъв бял плик, отвори го, прочете бележката и извади няколко цветни снимки. Я погледни, Грязнов. На снимките беше Робърт Уест, явно фотографиран в казино, защото около него, някои седнали, други прави, имаше тълпа от елегантно облечени мъже. В един от тях Слава позна полковник Павлов. Абе казваха ми, ама аз не обърнах внимание. А я го виж как се е разпиштолил. За какво става дума? Не ти ли е позната тая мутра? Бодна с пръст Ваня физиономията на Уест върху снимката. За първи път го виждам. А за руските казина не си ли чувал? Разправят, че се е появил някакъв спец на 21. Обирал всички наред. Е това е той. Монголеца отново прочете бележката. Я виж. Монако, Сан Марино, Марсилия, Париж. Чак в щатите отишъл. Копелето му гадно. Добре, ще я видим ние тая работа. Що не ми подариш някоя, каза Грязнов и избра една снимка с Павлов. Вземи я, малко колебливо отговори монголеца. Понапарихме се с тебе, водчица си пинахме, полафихме си, с главния свидетел те запознах. Какво още жадува душицата ти? Ще ми се да поплувам, не съм се къпал в Южно-Китайско море. Ще те заведат. Сам ще ида. Наблизо е. Носиш ли си плувки? В хотела са. Ето на, виждаш ли. Ще те придружи човек. Излязоха на двора и тутък си от някъде се появи мършав китаец. Името му е Сюй. Говори руски, каза Ваня и обръщайки се към китаеца, добави, заведи господина на плажа. Плажът се оказа миниатюрно островче от пясък на територията на вилата, оградено от висока бамбукова ограда. Под едно дърво с широки листа, чието име Слава не знаеше, имаше малко бунгало, пак така от плетен бамбук. Вътре беше прохладно и чисто, безшумно работеше климатикът. В единия ъгъл имаше хладилник, в който Слава видя разнообразни напитки и плодове. Върху кръгла ниска масичка бяха подредени на купчинки малки и големи хавлиени кърпи, разноцветни плувки. Грязнов остана в морето дълго. Водата беше топла и прозрачна. Мяркаха се ята дребни рибки, на дъното лежаха едри сепи. Когато излезе от водата, видя бързащия към него Сюй с голяма хавлиена кърпа в ръце.
Китаецът понечи да го избърше, но Слава се възпротиви. Благодаря, Сюй, благодаря, и взе кърпата от ръцете му. След като се подсуши, влезе в бунгалото, оставяйки вратата отворена, защото смяташе, че китаецът ще го последва, но Сюй остана навън. Слава извади от хладилника кутийка сок, плодове и еднолитрова бутилка вино. Влизай, Сюй, подвикна той. Отговор не последва. Ама ти какво? Излезе на вратата Слава. Нисто, моли я, заусмихва се китаецът. Влизай де. С влизането си в бунгалото китаецът светкавично огледа масата, измъкна от стенното шкафче широки блюда, старателно и красиво подреди в тях плодовете, извади от хладилника голям кокосов орех, с един удар на ножа го продупчи, изля съдържанието в дълбоко канче, отвори бутилката вино и напълни само една чаша. А, приятел, така не става, възрази Слава, я извади още една. Нисто, оголи в усмивка жълтите си зъби китаецът, но все пак извади още една чаша. На здраве! След втората пълна чаша, която Сюй изпи с същото удоволствие, както и първата, Грязнов се опита да завърже с него разговор, като му задаваше съвсем невинни въпроси, обаче в отговор чуваше само нисто и молия. Че това ли ти бил руският? Промърмори си той под нос, изпи на един дъх кокосовото мляко и стана. Хайде да се връщаме. В къщата го посрещна Лян Сан. Къде е Иван? Попита Грязнов. Лян посочи телефона, допря едната си ръка до ухото, а с другата махна напред. Излязъл ли е? Излязъл. Да. Кола. Добре, замислено проговори Слава и отиде до телефона с намерението да се обади на турецки, но се сети, че не знае номера на хотела, и взе дарови под джобовете си, търсейки хотелската визитна картичка. Всичко беше на мястото си, документите, парите, разговорникът, но картичката не се намери. Помъчи се да си спомни дали изобщо я беше взел, или е останала да лежи на масата в хотелската му стая. Сети се, че турецки му бе позвонил, за да го събуди, после той отиде в банята, взе душ, облече се, обу се, провери дали документите са в джоба му, взе ключовете. Точно така. Забравил е картичката. Слава разтвори разговорника. Господи, колко много хотели има. А неговият как се казваше? Тфу, дявол да го вземе. И името на хотела е забравил. Трябва по-малко да пия, промърмори си той. Набра първия номер, който му попадна пред очите, и в слушалката се чу нежен мелодичен глас. Жената каза нещо на китайски, но като не чу отговор, мина на английски. Do you speak English? После попита на немски. Sprechen Sie Deutsch? При което Слава внимателно постави слушалката. Безшумно се появи Лян Сан с поднос в ръцете, на който имаше миниатюрни чашки. Кафе. Чай. С пленителна усмивка предложи тя. Чаят в чашката беше само една глътка, дори не можеш да си изплакнеш устата, но за това пък беше силен и с изключително възбуждащ аромат. Такъв не съм пил, усмихна се Слава. Чудно чайче. С все същата пленителна усмивка Лян Сан напълни чашката догоре. Това вече е по-нашенски, одобри Грязнов. Благодаря. Но не успя да го допие. Сякаш някаква ефирна мъгла нахлу в главата му, стаята се люшна и заплува на някъде, проблесна розова светлина, чу се прекрасна музика. Какво ми даде, Лян? Прошепна той и безсилно се отпусна в футюйла. Събуди се късно вечерта в спалнята. Лежеше съблечен в леглото и колкото и странно да изглеждаше, не го болеше нищо, нито главата, нито сърцето, нито стомахът, дори напротив, чувстваше някаква лекота и радост, сякаш се бе подмладил с цели 10 години. Вратата се отвори и на прага израсна Ваня Монголеца, самодоволно ухилен. Добре те изпързалях, похвали се той. Колко е часът? Попита Грязнов. 12. Какво толкова съм нагълтал? Ти, господин директор, погълна цяло състояние. И все пак. Абе аз не знам точно. Някакви трави. Тибетските монаси ги приготвят. 20 000 гущера шишенцето. Една капка от тях стига да повалиш цял слон, а ти им се нахвърли като прежадняла камила. Слушай, сигурно вече ме търсят. А ти как мислиш? Ставай, тръгваме към твоята Виктория. Бива си ги хората ти, еша си нямат. Хайде, обличай се. След един час пристигнаха във Виктория. Ваня отведе Грязнов до вратата на ресторанта. Ей ги къде кукуват. Виждаш ли ги? Да. Бъди здрав, Грязнов.
Мога да те запозная. А, не, с тебе се поотпуснах заради старото приятелство, усмихна се монголеца. А поважняци не си падам. Прекалено сериозни са. Тръгвай, че те чакат и се притесняват. Грязнов незабелязано се приближи до масата, на която седяха Турецки и Саргачов, и лекичко се прокашля. Добър вечер, господа. Турецки вдигна очи, изгледа го продължително, остави на масата няколко банкноти за сметката, мълчаливо стана и се отправи към вратата. Саргачов и Грязнов тръгнаха след него. Да не съм малко дете. Взе да се оплаква слава на Валерий. Ми разходих се, поразгледах града, изкъпах се в морето. И се прибрах, не съм се загубил. Саргачов само се подсмихваше. Пред хотела на гъста редица бяха паркирани луксозни лимузини. Не дай бе, Саша, що си такъв сега? Е, виновен съм, извинявай, обърна се Слава към Турецки. Да знаеш само как бих те праснал. Замахна Александър. Ако ще ти олекне, пръсни ме. Примирително се съгласи Слава. А Валера на къде тръгна? Отиде да докара колата, намръщено отговори Турецки, все пак радостен, че вижда приятеля си жив и здрав. Грязнов извади снимката с Робърт Уест и Павлов. Откъде я взе? Грязнов не си пилее времето на вятъра. Като ти разкажа, ще паднеш от смях. Прибери я, каза Турецки, съгледал приближаващата се кола. Ясно, Саша. На другата сутрин Турецки седеше в стаята на Грязнов и наистина се превиваше от смях, слушайки за неговите похождения. Но и Слава се стараеше доста, разказваше с хумори, за да подсили комичния ефект, вмъкваше от време на време по някоя остроумна забележка. Нисто, нисто, моли я, току имитираше произношението на Сюй, виждайки, че това разсмива Турецки. Това ли е всичко? Попита накрая Александър, когато забеляза, че Слава започна да се повтаря. Ами да. Значи монголеца не пожела да се запознае с мен. Не си падам, вика, поважняците. Монако, Сан Марино, Марсилия. Разглеждайки снимката, каза Турецки. Тучни места. И с колко според тебе са се натоварили там? С много. А и с още колко ще се натоварят? Мирише на милиони. Казах ли ти, че Павлов е служител на ФСБ? Ти изобщо не говориш с мене, само ръмжиш, ехидно отговори Грязнов. Не му е дошло времето още да ти разкажа всичко. Отдавна го разбрах. Може да не съм много умен, но имам глава на раменете. Не се обиждай, меко каза Турецки. И аз самият още съм с догадки, подозрения, съмнения. Какви са ти плановете за днес? Никакви. За Бога, моля те, зарежи тия твои детективски изпълнения. Това заповед ли е? Ако щеш, заповед. Нямаш проблеми. Усмихна се Грязнов. А твоите планове какви са? Саргачов искаше да ме запознае с някой си господин Джек Кан. Американец. Полуруснак, полукитаец. Между другото, голям мафиот. Не дай да пиеш чай. Особено пък стръпчив аромат, посъветва го Слава. А китайката защо те е поила? Както ми каза монголеца, за да не попадна в лоша компания. Голям веселяк бил той, Ваня. Разсмя се Турецки. Пада и философ. Той, братле, си има своя теория за спасението на Русия. По пътя към хотела ми я каза. Значи Иваня се писа спасител на Русия. Бий белите, докато почервенеят, и бий червените, докато побелеят. Така ли? Приблизително. Мангалите да се изтребят до крак, чифутите са се изпратят в Израел, а комунягите – в лагери. Руснаците ще превиват гръб, а император ще им бъде всепризнат бандит, продължи Турецки. Всичко е възможно, Саша, сериозно отбеляза Грязнов. Всичко е в ръцете му. Не бях направил и една крачка, а той вече знаеше за мен, бяха му докладвали. А, да, сети се за нещо, Турецки. Внимавай с твоите двама афганци, дето ти ги е пробутал Саргачов, и в отговор на въпросителния поглед на приятеля си добави, разговаряхме по този въпрос. Нещо крие. Е, хайде, аз тръгвам. Успех. Джек Кан беше точно такъв, какъвто си го представяше Турецки след паметния разговор с Саргачов на Патриаршеските езера. Висок, жилест мъж с светла коса и живи черни очи. Той посрещна гостите си радушно, с истински руски размах, но Турецки се сети за срещата с господин Би и отказа каквито и да било концентрати. Прие да пие само сухо испанско вино, с което доста изненада домакина. При разговора у него се създаде впечатление,
че Джек Кан искрено обича руснаците, вълнува се от състоянието на държавата, но твърдо вярва, че Русия ще излезе с чест от бездушието и ужасната летаргия, че накрая ще дойде човек, който ще изведе страната към благоденствие и просперитет. Православие, монархия, народност. Цар е нужен на майчица Русия, често повтаряше Кан. Турецки не проявяваше особен интерес към монархическото движение, но си спомни, че през май, в деня на коронацията, ще бъде открит паметникът на руския самодържец Николай II. Пърцал? Тъпо говедо? Пияница? Избухна Кан. Писмено да се отрече от престола. Да остави държавата на произвола на съдбата, да я разкъсат на парченца. И на това цар ли му викат? Павел не се отрече, умря, но не подписа, и така запази монархията. А беше в много по-лошо положение от Николай. Кой знае какво са правили с него Пален, Бениксен и разните му там зубови. Турецки слушаше, като същевременно си мислеше с горчивина, че този човек, който по някакъв свой начин очевидно искрено обича Русия, може всеки момент да продаде някоя мъничка атомна бомба и тя ще причини големи щети не къде да е другаде, а именно в Русия. По-късно разговорът се прехвърли към родословието на Кан и Турецки узна, че предците му, по-русени немци, са се изселили от Германия още по времето на Петър I, през царуването на Елисавета негов прапрапрадядо получил дворянска титла, а родословието му по майчина линия е чисто руско, от старата дворянска фамилия Матвееви. Кан показа няколко редки снимки на адмирал Колчак, оригиналите на негови писмени разпореждания, дневника на професор Гинск, негов сподвижник и заместник. С една дума, срещата мина доста изискано, в дух на взаимна любезност, но Турецки не извади никаква полза от нея, освен че видя отблизо един голям мафиот. По-късно той се обади на господин Би, който му предложи да се видят насаме. За десетина минути Саргачов го откара и спря колата пред сградата на спецслужбата. Долавяйки смущението му, Валери отвори вратата и се усмихна. Върви. Не ти трябва преводач. Веднага след приветствените ръкостискания Турецки върна на господин Би папката с материалите. Надявам се, че сте ги прочели внимателно. Попита шефът. Постарах се. И какво ще кажете? В Москва има хора, много по-компетентни по тези въпроси, уклончиво отговори Турецки. В такъв случай можете да покажете папката в Москва. Много съм ви признателен, господин Би, искрено благодари Турецки. Ние с вас се борим за една кауза, господин Турецки. Много пъти съм казвал и пак ще повторя, ние сме твърде обезпокоени от срастването на хонконгския и руския наркобизнес. И смятаме, че от някой отдел в руските спецслужби изтича информация. Каква информация? Изходяща от нас. Предположението ви е доста сериозно. Не е предположение, а твърдение. Кого конкретно подозирате? А вие? Така до никъде няма да стигнем, господин Би. Но ние положихме доста усилия, потупа папката господин Би. Покажете си всички козове и аз ще покажа моите. Конкретно подозираме полковника от ФСБ Анатолий Павлов. Бих се съгласил с това предположение, ако разполагах с конкретни доказателства. Важното е, че нашите мнения съвпадат, облегчено отбеляза шефът. Да, но всичко това изисква внимателна проверка, каза Турецки. Що се отнася до задграничните пътувания на господин Павлов, ние знаем някои неща. Например, че с госпожа Стрелникова се е запознал преди няколко години в Лондон. С много хора е могла да се запознае госпожа Стрелникова. Обаче именно след това запознанство започва стремителната и политическа кариера. Имате право, хората се запознават и разделят, понякога, за известно време, най-често, завинаги. В дадения случай тяхното познанство преминава, меко казано, в приятелство, което заяква с всяка изминала година. Господин Би отвори някакъв плик и извади от него няколко снимки, които подаде на Турецки. Поразгледайте ги, любопитни са. Част от снимките, на които сияеше усмихнат Ваня Монголеца, бяха направени в ресторанта на Виктория, а две-три – в хотелската стая, на тях Павлов и госпожа Стрелникова бяха в доста интимни и недвусмислени пози. Страстна жена, разпери ръце Турецки. Какво да се прави? И ние сме на това мнение, ето защо не придаваме особено значение на сексуалния и живот. Но това е компромат, и то много сериозен. Господин Би акуратно прибра снимките в плика и ги побутна към събеседника си.
в Москва могат да послужат на някои хора, по-заинтересовани от този срамен компромат, отколкото вие, господин Турецки. Вземете ги. Шефът запали цигара и няколко пъти дръпна дълбоко от нея. И последното, за да не се връщаме повече на този въпрос. В една швейцарска банка е открита сметка на името на господин Павлов. В нея има към 10 милиона долара. Господин Би замълча в очакване да види по лицето на Турецки ефекта от това съобщение. Но тъй като нищо особено не забеляза, реши да добави, а госпожа Стрелникова има сметка с 6 милиона американски долара. Ще позволите ли? Протегна ръка към цигарите Турецки. Исках да ги отказвам, ама не мога. Той запали от услужливо поднесения му огън и с наслада по ароматния дим. Разбира се, тези сведения са точни. Можете да не се съмнявате. Известно ли вие къде се намира в момента господин Павлов? В Съединените щати. Господин Би лукаво присви очи. Също така е необяснимо каква връзка може да има между един полковник от държавна сигурност и някакъв комарджия. Казината са в неговия ресор, каза Турецки, като си спомни думите на Саргачов. Да, разбира се, бързо се съгласи господин Би. А не ви ли изненада молбата ми да говорим насаме? Не особено. Аз наистина се старах да чета много внимателно всеки от материалите в папката, но за съжаление никъде не открих нито ред за Саргачов и господата Кани Иванов. Както ви е добре известно, в нашата работа играят немалка роля някои специфични обстоятелства. Да разбирам ли, че не е по силите на спецслужбите в Хонконг да се разправят с господа като Джек Кан? Директно попита Турецки. Няма господа като Джек Кан. Той е единствен. Впрочем, какво впечатление ви направи господинът? Най-добро. И на мен ми прави най-добро, усмихна се с задоволство шефът. Той би ми направил прекрасно впечатление, ако не ми беше известно, че оглавява мафиотските структури в Хонконг, свързани с наркобизнеса и търговията с оръжие. И какво лошо има в това, че господин Кан търгува с оръжие? Зависи с какво оръжие. Господин Би дълго и втренчено се взира в очите на своя събеседник, стана и закрачи из кабинета, димейки с цигарата, после рязко се спря. Като дисциплиниран чиновник аз ще се подчиня на всяко законно правителство, което ще заеме мястото на сегашната власт. Но ще положа всички усилия тази смяна да стане без кръв или поне с малко кръв. И ето защо ни трябва, просто ни е необходима помощта на вашите спецслужби. Да си призная, не виждам. Ние сме сериозно разтревожени от неограниченото, безпрецедентно обогатяване на хонконгските магнати в наркобизнеса. От Русия влиза валута в брой по каналите на вашата мафия. И не от време на време и по-малко, а на цели потоци. Изпрани са милиарди долари, от които огромен процент е отишъл по сметките на нашите мафиоти. А има ли пари, ще има и оръжие. Всякакво. И в нужния момент то ще бъде пуснато в действие. Аз не искам жертви, не искам кръв. Разбирате ли ме? Да, господин Би. Още при първата ни среща ми вдъхнахте доверие. Моля, предайте думите ми на хора от най-висок ранг, но на които вярвате. Ще се постарая. Радвам се, че се запознахме. Кога си заминавате? Вероятно тази нощ. Можете да докладвате, че хонконгската полиция е изпълнила с чест своето задължение. Убиецът е намерен и идентифициран. Естествено, той се оказа господин Цзен. Естествено, потвърди шефът. И Цзен е бил идентифициран от госпожа Лянсан. Че от кой друг? Тя е очевидка, единственият достоверен свидетел. Всъщност, тя идентифицира не живия Цзен, а неговия труп. С известни усилия, но го позна. Водата, особено морската, силно, а понякога до неузнаваемост, променя външността на жертвата. Много сте съобразителен, господин Турецки. Основната ми специалност са наказателните дела. И още. От днес госпожа Лянсан е собственичка на една вила край морето с уютен плаж и руска баня, лукаво се усмихна господин Би. Желая ви добър път, господин Турецки. Довиждане, господин Би. В Москва пристигнаха в 10 часа сутринта, а в 11 Турецки вече седеше в кабинета на заместник, главния прокурор на Русия. Меркулов внимателно изслуша доклада му, който продължи не по-малко от половин час, без да го прекъсва и да задава въпроси, като същевременно разлистваше материалите от папката на господин Би. А сега да направим равносметката, проговори той, когато Турецки замълча.
Най-напред по първия въпрос. Убийството. Какво може да се очаква от капиталистите империалисти? Едната ръка ми е другата. Всичко е съшито с бели конци. Какъв ти дзен? И за слепеца е ясно, че убийството е работа на Ваня. На съвестта му тежат много хора. Един повече или един по-малко, все тая. Причината? Да речем, че не са могли да си поделят жената. Как и беше името? Лянсан. Хубаво момиче, казваш, а? Не съм я виждал. Грязнов твърди така. А може и да не е Ваня, промени мнението си Меркулов. За какво му е притрябвала смъртта на вожда? Отначало аз се съмнявах, но Саргачов ме убеди. И с какво толкова те убеди? Ами каза, че му е писнало на монголеца да храни и облича цялата безпътна сган на Кузмински. А той има ли доказателства, че именно Ваня ги е хранил и обличал? Няма. В Хонконг ти не забеляза ли нещо особено? Забелязах. Какво? На всяка крачка има проститутки. Тях не е трудно да ги забележиш, спокойно каза Меркулов. А монголеца случайно да се е изтървал за нещо пред Грязнов. След банята трябва да са поседнали на чашка. Слава добре си знае работата. Нали виждаш с какво ни снабди и посочи снимката на Робърт Уест. Чакай. Ще стигнем и до снимките. С тебе, Саша, трябва да докладваме за, така да се каже, трагичната и внезапна смърт на Кузмински. И без нас ще бъде доложено официално, а копията от следствените материали, които ми предаде господин Би, са пред тебе. Но ние се съмняваме. Че на кого са нужни нашите съмнения, Костя? Ония там по върховете не могат да се нарадват, че най-после са се отървали от един подобен главобол. Дори може и те да имат пръст. Отде да знам? Слушай. Приповдигна ръка Меркулов, намери сред материалите доклада на хонконгския оперативник и прочете. На срещата присъства господин Анатолий Павлов, редактор в издателство Прогрес. Трябваше да почнеш от по-горе. По-интересно е. Не бързай като пърле пред майка си, недоволно промърмори Меркулов. Смяташ, че трябва да стоим на страна? Трябва да притиснем скореца и гаргата. Няма с какво, а с блъв не можеш да ги стреснеш. Е, добре. Битово убийство, така да бъде. Хвала и чест на хонконгската полиция. Прав си, всички ще бъдат доволни. Но ние с теб все пак ще си имаме едно на ум. Минаваме към втория въпрос. Виж какво съобщава хонконгският агент. В ресторант Виктория се състоя среща на Г. Иванов с лидерката на движението Прогресивни жени госпожа Л. И. Стрелникова. Повтори ми какво ти каза по този повод Саргачов. Ами отиш ли на ресторант с Павлов и не щеш ли, завари ли там Ваня? Значи Саргачов подлива вода на полковника. Защо? И аз се питам. И това не му е за първи път. Турецки кимна към снимката на Робърт Уест. Накисна своя приятел от детството, а заедно с него и Павлов. И то без да съм го дърпал за езика. Обича да вади кестените от огъня с чужди ръце. Абе ще се наложи ние да ги вадим. Но доста парят. Сега Саргачов свири първа цигулка при вице-премиерката, отбеляза Меркулов, прехвърляйки пикантните снимки. В какъв смисъл? И в този също, метна на страна снимките заместник, главният прокурор. А може и за някои други работи. Саргачов обича Лариса Ивановна. Това е стара история, още от ученическите им години. Даде, още повече, защото я обича, загадъчно произнесе Меркулов. А той плик какъв е? Не е разпечатен. Донесоха ми го на аерогарата. Господин би ме помоли да го предам на човек от висок ранг, на когото имам доверие. А друг по-близък от тебе, Костя, си нямам. Меркулов отвори плика, извади отвътре някакви компютърни разпечатки и бегло ги прегледа. Копия от изпратена информация до ФСБ, каза той, като подаде листата на турецки. Това са документи. Могат да ни свършат добра работа. И така, какво имаме с тебе, Саша? Меркулов взе чист лист, хартия, нарисува в центъра един кръг и написа името на вице-премиерката. Ето какво. Тук, по средата, е Лариса Ивановна Стрелникова. Прекарваме стрелка. Тук, да речем, е редакторът Павлов, до него, като играчът Робърт Уест. Пиша го до него, защото двамата са комбина, заедно обикалят зад граничните казина. Тук ще сложим Валерий Степанович Саргачов. Ето, това са приятелите на нашия уважаем вице-премиер. Интересна компания. Да предположим,
че информацията, изпращена от господин Би, изтича от отдела, в който работи Павлов. Господин Би е сигурен, че това е негова работа, прекъсна го Турецки. Да предположим, повтори Меркулов. Шефът на Павлов е голяма клечка, генерал-лейтенант. Павлов има да служи маса време, докато стигне до неговите пагони. И какво излиза? Че генерал-лейтенант Самсонов е в ръцете на някой си Павлов? Невъзможно. Ръководителят на отделка и... Меркулов махна с ръка. Отпада. Каква връзка има Павлов с тези структури? Вероятно същата, каквато има и с Робърт Уест. Положението с картоиграча, общо взето, е ясно. Бил е дойна крава на банкерите, а сега на ФСБ. Саргачов. Проблемът е по-сериозен, внесени са милиони долари по швейцарски банки. Някакъв документ за това донесе ли? Не донесе. А така само ще си чешем езиците. Празни приказки. Ето, и сред народа се носят слухове, че нашият вице-премиер има навсякъде открити сметки, и то не с милиони, а с милиарди. Две вили в Калифорния, уж на името на Зикина, певицата. Какво ли не си приказват хората? И така, Саргачов. Що ме изместил от вице-премиерката такъв вълк като Павлов, значи е човек с характер. Костелив орех. И все пак си заслужава да се поинтересуваме от него. Трябва да се направи следното, хлопна с длан Меркулов по бюрото. Първо, да се разровят в счетоводните книжа. Отново и особено старателно да се провери цялата документация на това мило движение прогресивни жени. Откъде са дошли парите им? В чии ръце се намира сега цялата им недвижима собственост, парцелите и сградите в Москва? По колко е платено за всяка сграда и всеки парцел? Общо колко пари е имало? На чии сметки са преведени сега? На кого ще възложиш проверката? На Лиля Федотова. Тя е в течение. Полковник Павлов трябва да се държи под денонощно оперативно наблюдение. Външното наблюдение ще възложим на Грязнов. Не можем да разчитаме на милицията или на безопасността. Те ще изпращат докладите си не на нас, а на Павлов или на шефа му, генерал-лейтенант Самсонов, каза Турецки, но когато забеляза скептичната усмивка на началника си, добави, хич да не ти минава и през ум, Костя. Грязнов беше доброчен е, наше момче е, такъв си и остана. И трето, полковник Саргачов. Аз ще го поема, след кратък размисъл отговори Турецки. А сега се обади вкъщи, усмихна се Константин Дмитриевич и помести телефона към него. Привет, Ирина Хенриховна, весело подвикна в слушалката Александър. Пак ви безпокои Турецки. Добре де, добре, не ми се карай така жално. Тръгвам,